сряда в денят започва «Очаквайте». Увеличават ли се желаещите да се ваксинират и нормализира ли се издаването на електронни рецепти? Отговорите от доктор Николай Брънзалов. Как ще се увеличават пенсиите у нас и какви са възможните варианти? Гост Иван Нейков от Балкански институт по труда и социалната политика. Защо сметките за парно в края на годината изненадаха потребителите? Енергийният експерт Антон Иванов. Как оцеляват българските туроператорски фирми? Каква помощ ще получат и какви са перспективите? За протегнатата ръка и силата да помагаш. Истории за доброто. Денят започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. Будни. Тази сряда бъдете с нас. Ваша Маша, Михайло Филия и Сресен Штурев. Още една среща с гурото на кондиционните тренировки, професор доктор Юлиан Карабиберов. Лицето на референдум Добрина Чешмеджиева за предизвикателствата на професията и живота извън телевизията. Михайла Филева за новия си горещ клип по време на пандемия, младия режисьор на фестивалния хит Шибил Никола Бозаджиев. Незабравимият Емил Димитров в спомените на близката му приятелка Богдана Карадочева. Брати Аргирови за турнетата, пътуванията и старите песни на нов глас. В сряда в Култура БГ очаквайте. Какви промени предвижда законът за филмовата индустрия? Разговор с Милко Лазаров и Жана Караиванова. БНТ с празнична програма за Коледа и Нова година. Какво ще гледаме? Нови книги за деца от Зорница Христова. Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. В празничното издание на Религията днес ще видите най-доброто от предаването за 2020 година – митрополит Антоний. Под църквата Света София – 150 години българска екзархия. Филма Света София – Христос отново разпнат на Степан Поляков. Библиотека Библика. Детски рисунки на тема Рождество Христово. Благопожелания на Негово Светейшество Неофит, патриарх български и митрополит Софийски. Добро утро и успешен да е денят ви на 23 декември. Аз съм Христина Христова и днес в компанията на Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ще направим обобщение на всичко важно по света и у нас. Интересни теми и любопитни гости ви обещаваме, затова останете с нас в следващите 3 часа. Габриела Гаврилова е редактора, който днес следи всичко, което ни пишете във Facebook страницата ни, така че след като след малко видите кои са някои от нещата, които сме ви приготвили, не се притеснявайте да задавате вашите въпроси. Сега обаче, нека да разберем и кои са акцентите в новините. Румене, здравей! Добро утро, Хриси, и добро утро на нашите зрители. Новината от тази нощ падна блокадата на френско-британската граница. След тежки преговори Франция и Великобритания се споразумяха. Знаете, там бяха блокирани стотици камиони, включително и с наши сънародници. Подробностите след малко. Иначе няма как да прескочим ситуацията с коронавируса. Да кажа отново данните и отново да акцентирам на това, че имаме повече излекувани, отколкото новозаразени. Подробностите след малко в новините. Ще коментираме това и с доктор Брънзалов малко по-късно в предаването. Също така и вече е факта заповедта, с която се приравняват антигенните тестове с PCR-ите. Всичко това, което като новост, малко по-късно в предаването с важното. А какво важно спорт е, Иво? Няма да си говорим за коронавирус този път в спорт. Жалко. Ако искаш, ще намерим новини. Веднага. Ще погледнем към Англия, към Испания. Разбира се, Лионел Меси стана човека с най-много голове за един клуб, след като задмина Пеле. Все пак ще обърнем внимание на българския футбол, тъй като има една много интересна тема около трансфера на Янис Карабелов в унгарския Вишкарда. Каква е тя малко по-късно в спортната емисия? А какво ще бъде времето, Павлете, днес?
Добро утро и от мен. От днес започва затопляне. И така определено тази година ни очаква една необичайно топла Коледа. Няма да вали сняг, но пък ще има и сняг. Разбира се, зимата ще напомни за себе си още в събота, когато ще започнат валежи, но подробностите веднага след новините. Вчера си говорихме за затоплянето в Якутск. 2-3 градуса между 45 и минус 41. Да, има и там затопляне в рамките няколко градуса. Освен това, аз когато казах, че ще има топла Коледа, Ева ме апострофира, че чак пък топла няма да бъде, но в крайна сметка според зависи как и кой ги разбира. Но пък очевидно сняг няма. Няма, да. За съжаление на много от нас. Така започва деня днес. Ето и първите новини по света и у нас. В сряда в денят започва Очаквайте. Увеличават ли се желаещите да се ваксинират и нормализира ли се издаването на електронни рецепти? Отговорите от доктор Николай Брънзалов. Как ще се увеличават пенсиите у нас и какви са възможните варианти? Гост Иван Нейков от Балканския институт по труда и социалната политика. Защо сметките за парно в края на годината изненадаха потребителите? Енергийният експерт Антон Иванов. Как оцеляват българските туроператорски фирми? Каква помощ ще получат и какви са перспективите? За протегнатата ръка и силата да помагаш. Истории за доброто. С първите заведени новини по света и у нас. В полунощ беше вдигната блокадата на френско-британската граница. След тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. Знаете, стотици тежкотоварни камиони прекараха повече от денонощи блокирани от двете страни на Ла-Манша. Сега вече е разрешено преминаването, но само след представането на отрицателен тест за коронавирус, направен в рамките на последните 72 часа. Приемат се и отрицателни антигенни тестове. На граничните пунктове са създадени места за тестване. Шофьорите с положителен тест ще трябва да се карантинират за 10 дни. И още едно важно уточнение от българското посолство в Великобритания. От мисията ни в Лондон съобщават, че в интернет се разпространяват фалшиви съобщения за чартерен полет за български граждани. Зложелатели са изисквали и такса от нашите сънародници. От посолството ни в Лондон подчертават, че на този етап те не планират такъв полет и че категорично не изискват заплащане от страна на сънародниците ни. При необходимост от съдействие, българските граждани могат да се обръщат към българското посолство в Лондон. От днес антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал, а пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина. Техните близки, контактни лица на 10-дневна карантина по реда прилаган и при случаите потвърдени с PCR тестове. При наличие на клинични симптоми, отговарящи на критериите за COVID-19 и отрицателен резултат от бърз антигенен тест, е необходимо да се проведе изследване по метода PCR. Иначе в статистиката от тази нощ на единния информационен портал все още не влизат направените антигенни тестове. 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. В болница се лекуват 6123 инфектирани с вируса, 526 от тях са в интензивно отделение. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. Положителните проби са 29% от изследваните. В Съединените американски щати Доналд Тръмп подхвърли приети от Конгреса пакет от помощи в размер на 900 милиарда долара. Пакетът трябваше да осигури помощи на останалите без работа милиони американци. Според Тръмп обаче той е срамен и предвидените 600 долара за безработица трябва да се увеличат на 2000 или на 4000 за семейства. Приемането на законопроекта беше считано за голям успех, но за да влезе в сила той трябваше да бъде подписан от отиващия си президент. Ако до дни не бъде намерено решение, голяма част от пострадалите от пандемията хора може и да останат без никаква финансова подкрепа от държавата. В навечерието на Коледа секунди и за красива гледка от Париж. Градът на светлините беше празнично украсен, макар и в условия на пандемия и вечерен час.
Стотици парижани и гости на френската столица се редиха на опашка пред сградата на общината, за да си направят снимка. Франция е петата най-засегната от коронавируса държава в света, но това не сломи духа на парижани, които доказаха, че и в най-трудната ситуация можем да потърсим красивото. Връщаме се у нас с информация за ограничение по пътищата. Заради ремонт от 10 до 12 часа днес движението при 59-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас се осъществява в една лента. Движението в изпреварващата лента и се регулира с пътни знаци. Карайте внимателно между 381-я и 393-я километър на автомагистрала Хемус. Там полагат пътна маркировка, предупреждават от Агенция пътна инфраструктура. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни, planetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. И сега отново към прогнозата за времето, днес с Павлета Терзийска. Павлета, разбрахме, че снега за сега го отлагаме. Какво време ни очаква поне днес през деня? Слънчево, предполагам, след обяд. Да, добро утро. Въпреки, че все още има мъгли, те около обяд ще се разсеят, защото ще се появи вятър, който ще бъде... Причината именно днес са мъглите да се вдигнат. Така че да, ще има и слънчеви моменти днес в страната. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! И тази сутрин видимостта в отделни райони е силно намалена, а от гъстите мъгли на отделни места ще рами. Минималните температури днес са между 1 и 6 градуса. През деня слаб до умерен югозападен вятър ще разсее мъглите, облаците постепенно ще се разкъсват и намаляват и вече можем да кажем, че на много места денят ще бъде слънчев. Ще бъде и по-топло в сравнение с вчера с температури следобед между 9 и 14 градуса, само в североизточна България около 7-8 градуса. В планините облачността ще е значителна и на места ще превалява слаб сняг. След обяд и там облаците ще се разкъсат до предимно слънчево. Ще духа умерен по високите части временно силен вятър от север-северо-запад. Температурите по върховете ще останат под нулата, докато в курортите ще достигат от 3 до 8 градуса, в района на Алеко ще е около 1 градус. И към времето в останалата част от континента, над Западна и Централна Европа ще бъде облачно и извалежи от дъжд. Дъжд ще превали и над прибалтийските страни и Западна Украина. Над останалата част от Източна Европа и на Скандинавския полуостров ще вали сняг. Значително по-топло от обичайното остава времето в Западната и Централната част от континента, като топлата въздушна маса ще обхване и Западна Украина и Балканите. Облачността над полуострова ще се разкъсва и намалява, но все още слаби превалявания са възможни преди обяд над североизточните райони. Затоплянето у нас ще продължи и дневните температури на 24 и 25 декември ще достигат и дори надхвърлят на места 15 градуса. Ще има и слънчеви часове, но в събота ни очаква промяна. От северо-исток ще нахлува студен въздух, ще започнат валежи от дъжд, които във високите полета на Западна България и на много места в Северна ще преминават в сняг. В неделя валежите ще продължат. В северо-западната част от страната и в планините ще са от сняг, в югоизточните райони, където ще остане по-топло от дъжд. Толкова за сега за времето. Хриси, отново към теб и по-важните теми от вчерашния ден. В очакване сме на ваксините, знаеш, тези, които ще дойдат в нашата страна и ще започне вакцинацията на първите желаещи. Преди това обаче дойде един важен отговор. Одобрената за употреба в Европейския съюз ваксина може да бъде слагана и на хора носители на вируса. Това обяви пред БНТ българският представител в Комисията за лекарствени продукти към Европейската агенция за лекарствата, професор Илко Гетов. Комисията от най-добрите експерти на Европа изчита няколко тома досиета с над 1000 страници всяко, докато се стигне до одобрение. Имаше много моменти, които ние уточнявахме в хода на нещата, включително, например, колко минути трябва да бъде наблюдението на пациента в звеното, където се прави имунизацията, след като тя е направена физически. Някои колеги искаха това да бъде 2 часа, други искаха да няма такова наблюдение. В крайна сметка ние приехме решението минимум 15 минути след фактическото вакциниране или приложението на ваксината. В
Протокола за България в крайна сметка са отбелязани 20 минути. Другото затруднение на комисията е било уточнението на процедурата около самото приложение на ваксината. Размразяването. Размразяването, но то не е само размразяване, то е и разтваряне с определено количество натриев хлорид. Приложението на 5 пациенти от един флакон, защото това е количеството, което се съдържа в един флакон, след което това трябва да стане в рамките на около 2 часа, не повече. Докато не се натрупат достатъчно данни, под особен надзор ще бъдат за сега хората с автоимуни заболявания и алергии, е записано в продуктовата информация на новата ваксина. Пациентите, които са с алергия към храна, лекарства, някакви други екзогенни фактори или примерно са имали минимум един алергичен епизод в своя живот, би трябвало да се въздържат от вакциниране. Както и тези, които проявят такава алергична реакция след първата апликация, да не правят втора. Автоимунни, ревматологични, обострени състояния, хора на цитостатична терапия, имунокомпрометирани болни, кърмещи жени, бременни, те всички са под специален надзор и не се препоръчва поради липсата на данни. Препоръките за хората с алергии са били затегнати в последния момент, след като във Великобритания бяха отчетени 2 случая на алергични реакции. За имунизацията също така не е необходим PCR тест, носителството не пречи на ваксината да работи. Няма проблем, включително има и такива, които са били позитивни и са вакцинирани, за тях също няма проблем. Това са данните от клиничните изпитвания. По-скоро няма да се развие заболяването, така да го обобщим. Тоест има терапевтичен ефект? Не терапевтичен ефект, спира по-нататъчното, т.е. подпомага изграждането на антитела. Вече преболедували също могат да се вакцинират, особено ако са минали няколко месеца. Цялата продуктова информация за ваксината на Pfizer и BioNTech, преведена на български, ще бъде публикувана утре. А тази на Moderna ще бъде разгледана за одобрение в първата седмица на януари. И още по темата, Pfizer и BioNTech ще доставят в Европейския съюз 12,5 милиона дози от своята ваксина до края на годината. Те ще са достатъчни за имунизирането на над 6 милиона души. Компанията е в готовност до 6 седмици да адаптира ваксината си спрямо новия щам, засечен на британска земя. Френският медицински регулатор ще обяви на 24 декември дали одобрява ваксината. Първи COVID случаи и на Антарктика. 36 са заразените в чилийската военна база на ледения континент. От компанията BioNTech потвърдиха, че всички страни от Европейския съюз, които са поръчали ваксини от тях, ще ги получат в следващите 5 дни. Относно новия щам в Великобритания, за сега отговарят с предпазлив оптимизъм. Има 9 мутации, не само една, и за момента не знаем дали нашата ваксина е в състояние да осигури защита срещу новия щам. Научно е много вероятно имунният отговор от ваксината да може да се справи с новия щам. Ако се наложи, компанията е в състояние за месец и половина да адаптира ваксината си за борба с новата разновидност. Протеините на мутиралия вирус са 99% идентични с познатия досега, обясни Огур Шахин. Сърбия стана първата балканска страна, в която бяха доставени ваксини на Pfizer BioNTech. Близо 5000 дози пристигнаха в Белград, през януари се очакват още 21 000. В страната ще бъде внесена и руската Спутник V, както и китайска ваксина. Междувременно директорът на института Роберт Кох Лотър Вилер призова хората да прекарат Коледа и Нова година във възможно най-тесен семеен кръг. Моля, ограничете контактите си до възможно най-малък брой хора. Не пътувайте, срещайте се с едни и същи хора. Опитайте се, срещите ви да са винаги навън. Папа Франциск ще отправи традиционното си коледно послание Urbi et Orbi от вътрешността на Ватикана, а не както винаги от балкона на базиликата Свети Петър. На площад Свети Петър няма да се допускат хора. Словата на папата ще се предават на живо в интернет и по телевизията. Ето част и от думите на министъра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов. Цитирам, ние се готвим за ваксините, те пристигат в София, ще бъдат съхранявани в хладилника на Булбио, първата пратка ще бъде символично количество. Искаме да покажем, че в Европа в един ден всички държави ще направят вакцинация на различни категории от населението, съгласно вакцинационните планове на държавите. И още... Костадин Ангелов връчи ключовете за 20 нови линейки на центровете за спешна медицинска помощ в Бургас, Варна, Велико Търново, Пловдив, Русе, Сливен и Стара Загора. Генерална репетиция за посрещане на ваксините. Днес в Здравното министерство се проиграваха различни варианти, които да подсигурят пътя им по часове до здравните инспекции в страната.
дори това да се случи през нощта. Ние не очакваме ваксините, ние се готвим за тях. Камионът с ваксините се очаква да тръгне от завода в Белгия на 24 декември. Предполагам, че на 25-ти по-късно през нощта или на 26-ти до обяд трябва да е тук. В момента, в който автомобила, който превозва ваксините, стъпи на българска територия, той ще бъде поет за ескорт от нас и съответно заведен до помещенията на Булбил, където пък от своя страна ще осигурим полицейска охрана. Всичко се прави с идеята на 27-ми да се похвалим с първия българин, имунизиран срещу COVID-19. Страната ни ще бъде една от първите. В други държави вакцинацията ще започне на 28 или 29. Кой ще получи първата доза? Имам готовност да съм и аз, тъй като с това действие искам да покажа на всички българи, че ваксината е безопасна и ефективна. Първата пратка ваксини ще бъде символично количество под 10 000 дози, достатъчни за малко над 4300 българи. Всъщност основното количество ще пристигне непосредствено след нова година. Искаме да покажем, че Европа в един ден, всички държави членки ще направят ваксинация. Антигенните тестове се приравняват на PCR тестовете. Заповедта се очакваше още вчера, но се забави. Причината – новият щам на вируса и съмнения дали тестовете ще бъдат достатъчно точни. Сега моите колеги казаха, че няма да ги компрометира. Антигенни тестове ще се правят в лаборатории, болници, ДКЦ-та, спешна помощ и РЗИ. 5 дни след проява на симптоми, а при контактни лица – в рамките на 7 дни от последния контакт с заразен с коронавирус – при хора, които имат симптоми на COVID-19, но антигенният им тест е отрицателен, следва да се направи PCR тест или нов антигенен тест след 2 до 4 дни, уточняват от Здравното министерство. Направените до момента бързи тестове няма да се включат с задна дата в официалните данни за потвърдените случаи. На този фон правителството отпусна 184 милиона лева за болниците, ваксини и нова система за спешни обаждания в условията на пандемия. България ще помогне на Република Северна Македония и останалите държави от Западните Балкани да получат ваксини. Това заяви премиера Бойко Борисов на вчерашното заседание на кабинет. 45 милиона лева кабинета гласува за подсилване на болничния капацитет, а 20 милиона за още количества ремдесивир. Тъй като нашите доктори го изписват непрекъснато, хората и пациентите болни от COVID много му вярват и това е допълнително количество, което купуваме в момента, за да може да задоволиме всяко предписание от доктор. 104 милиона лева ще отидат за купуване на ваксини. Правителството отпусна и 14 милиона и 300 хиляди лева за изграждането на нова телефонна система за спешни повиквания. Мен така да говорим с колегите от пожарната, не ми затваряйте. По този начин комуникацията в областта на спешната помощ ще подобри изключително много системата на спешната помощ и реагирането на нашите екипи на време. България ще проучи и възможността да осигури ваксини за страните от Западните Балкани с приоритет Република Северна Македония. Здравният министър благодари лично на кабинета, след като двете страни подписаха писмо за намерение. Ова криза не научи на солидарност, не научи дека трябва да си помагаме, дека трябва да бидеме добри приятели и соседи, дека сакам да изразам голема благодарност во името на владата на Република Северна Македония за овој навистина пријателски гест. Премиера посочи, че жеста од страна на Софија е без никакви задкулисни намерения. Правиме го за здравето и живота на нашите најблиски соседи. Надявам се, че и в следващата година ще намериме необходимите решения, за да върви Северна Македония по пътя на Европейския съюз, както подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило. Въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнем до там. Борисов се похвали още, че от 1 януари ще потече към страната природен газ от Азербайджан, което било, цитирам, реална диверсификация. За което толкова поколения политици, министри, премиери, президенти ходиха до гостоприемно Баку и говориха за доставка на газ, без да има тръбичка. Емо Димитров се смее, а те в джоб не се носят тези количества газ.
Правителството отпусна и 3 милиона лева за ремонт на два варненски храма, Богословския факултет към Софийския университет и Софийската духовна семинария. И останалите теми. Опасни отпадъци откриха край Пловдив. 200 тона, най-вероятно опасна оловна шлака, беше открита, заровена край града. През целия ден в акцията по установяването на количеството участваха много служби. Ето подробностите. В сигнала, подаден до Окръжната прокуратура в Пловдив, се твърдяло, че на 3 места в изоставени ниви край областния град са заровени големи количества глиноподобен отпадък с кафяв цвят. Установено е, че става дума за сравнително голям район между кварталите Прослав и Коматево. На място са командировани експерти от екоинспекцията във Велико Търново, които заедно с разследващи от МВР и прокурори иззеха проби. И прилича на пръст, но предполагаме, че е някаква шлака. Но не може да кажем със сигурност, докато не излязат пробите. До около 2 седмици. Това е. Поради наличието на окислителни процеси, експертите предполагат, че става дума за отпадъчен материал от производството на акумулатори. Иззеха се проби от подпочвените води, за да се направи анализ дали има замърсяване. Замерване на терен установи, че няма завишена радиация в почвата около заровените отпадъци. В близост до първото находище е намерено и второ, но в по-напреднала фаза на окисляване. Има някакви шлаки от производствена дейност, но просто в момента няма как да кажем. Общото количество на намерения отпадък е около 200 тона и е бил загробен на 4 различни места в района. За момента не е ясно от колко време отпадъка е заровен в този район. Предполага се, че изхвърлянето е започнало в началото на годината. Нов транспортен инкубатор е на разположение в отделението по неонатология в Сливенската болница Иван Селимински. Апаратурата за недоносени бебета и такива с вродени заболявания беше предоставена от инициативата Българската Коледа. Сливенска област е от регионите с най-много недоносени бебета, между 15 и 17% при средно за страната 11 на 100. Всяка година поне 20 новородени трябва да бъдат транспортирани до специализираните клиники по неонатология в страната. Благодарение на Българската Коледа, отделението по неонатология вече разполага с модерен транспортен ковиоз. Изглежда като един голям пътен сак и наистина един човек може сам да го вдигне. Наличният в отделението е изключително тежък, непосилен за транспортиращия лекар. Предназначението на транспортния ковиоз е на първо място да поддържа температурата на бебето. Разполага с един специален матрак със специални гранули, с термогел, който се включва и може да издържи по време на транспорта. Много удобни има процепи, през които да бъде вкаран кислорода, когато детето е интубирано, когато е в тежко състояние и не може да поддържа само дишането си, също и венозния път. Виждаме, имаме абсолютна видимост върху детето, плексигласов, което е също така допълнително с достъп до главичката на бебето за наблюдение. Новият ковиоз лесно може да бъде пренасен, стабилно застопорен към носилка за безопасното транспортиране на бебето. Така че сме благодарни, защото Българската Коледа, тя в коледните и новогодишни празници влиза в всяко семейство. И наистина, мисля, че за тези 17 години по-малко ставаме все по-добри. За да могат лекарите да се погрижат за недоносените бебета и те да се приберат с родителите си вкъщи. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа. В следващите минути ще ви разкажем за деца с синдром на Даун, които се учат да плуват. С тях работят треньори със специална подготовка. В проекта участват 57 деца с синдром на Даун от цялата страна. Всяко от тях има индивидуална програма. Проектът се реализира от фондация «Живот със синдром на Даун», създаден от родителите на 6-годишната Микаела от Варна. Това е Микаела, която вече плува добре. От 3 месеца с нея работи Милен Фиданов, специалист по адаптирано плуване. Обичам много да плувам. Какво можеш да плуваш? Какъв стил? Трол. За Милен децата с синдром на Даун са специални. Казва, че иска да ги научи да плуват добре и това да им носи приятни емоции. Добре е да се започне от по-рана детска възраст. Говорим за терапевтично плуване.
и за адаптирано плуване. Как за това този стил се казва адаптирано плуване? Той използва техники на плуването, но са адаптирани спрямо трениращия. Милена е един от малкото специалисти по адаптирано плуване у нас. В работата си с децата влага цялата си енергия и сърце. На какво ги учи плуването тези деца? Ами специално моите тренировки са главно за постоянство, за адаптация към водната среда, за спазването на правилата. Това е едно от основните неща в тренировките. Родителите на Микаела създават фондация, за да помагат и на други деца като нея. Вярваме в децата с синдром на Даун, вярваме в тяхното развитие. Искаме да показваме на хората, че действително това може да се случва, когато им бъде даден шанс за това. Програмата по адаптирано плуване е и 13-годишната Валентина. И си мислехме, че примерно дете на 13 години, което те първа влиза в басейн, няма да успее да се научи, но ето, че няма невъзможни неща. Научили сме се, че откакто е родена, да се радваме на малките неща и на малките стъпки. Майката на Валентина казва, че при деца като нея всичко става с повече усилия и търпение. Много малко от тях успяват да имат, нали, някакъв самостоятелен живот, така че за нея това идва с невероятно удоволствие и голяма радост. И каквото и да постигнат, мисля, че и треньора и се радва много повече от нас. Серкан е вече на 18 години. От 3 години участва в проекта по адаптирано плуване на фондация Живот със синдром на Даун. Неговия треньор дори има амбицията да го подготви за състезание. Някои деца са много адаптирани към водата, други им трябва малко повече време. Това е индивидуално за всяко дете. Някои дете се научават с 10 тренировки да плуват, друго му е нужно малко повече време. Според Силвана Христова, децата с синдром на Даун имат нужда от подкрепа. Тя не е достатъчна от държавата, тази, която тя им дава. Затова има нужда те да ходят на допълнителни дейности, освен на необходимите и стандартни терапии с логопед, психолог. И за нас е изключителна радост, изключителна гордост, че ние успяваме вече за трета поредна година да поддържаме тези проекти. Първоначалната идея на Силвена била да успее да организира адаптирано плуване за деца с синдром на Даун не само в големите градове. За съжаление, срещаме трудности, защото няма условия, няма и специалисти, няма треньори, които да имат опит с деца с специални потребности. И всъщност какво се случва? Имаме дечица от малки населени места, които пътуват всяка седмица до по-големите градове, за да могат всъщност да участват в проектите и да се развиват. Това наистина е изключително трудно за родителите, понякога невъзможно. Родителите на Микаела сами търсят финансиране на проектите за деца с синдром на Даун. Те се надяват обаче на подкрепа и от институциите. 4 училища от София и Пловдив се включват в проект за изпитване и оценяване изцяло в електронна среда. Учебните заведения ще ползват иновативен софтуер, разработен в Швеция, който ще бъде приложен и в българската образователна система. Проектът е подкрепен от Министерството на образованието и ще започне през следващата година. Целта на приложението е всички изпитвания, контролни, класни, национални оценявания и матури да се провеждат изцяло в електронна среда. За да работим по-бързо в пилотна фаза, избрахме училища, които имат много висока технологична готовност. Те се подготвят още от преди пандемията с внедряване на технологии. Това са 3 столични гимназии, 51-во училище, 119-то училище и 2-ра английска гимназия и Пловдивската гимназия Иван Вазов. Подобен тип изпитвания се реализират в езиковата гимназия в Пловдив за трета поредна година. Пловдивската гимназия е първото референтно училище в Югоизточна Европа. Първото училище, което започна да въвежда методът едно към едно, т.е. класове, учебни стаи без хартия. Изпълнителите на проекта са категорични, че системата е защитена от външна намеса, а електронното изпитване и оценяване ще спести разходи и грешки. Според десетокласниците Бояна и Симеон от езикова гимназия Иван Вазов, ученето в електронна среда е по-интересно и ангажиращо. Ние по този начин придобиваме умения, които няма как да ги вземем от никъде другаде, и когато излезем от училище, те пак ще са ни от полза. Тоест, ние сме крачка напред с тези технологии и наистина те ще ни помагат. Това, което аз се надявам само, е тая творческа инерция и този дух да се опита да влезе и в изпитите. Да могат изпитите да има повече творчество в тях и повече създаване.
Предстои в средата на януари да се проведе първата електронна олимпиада по чужд език. Важно е сега да поиграем всички възможни варианти. Пробна матура, зрелостен изпит, олимпиада, класно, контролно или друг тип изпитване. Защото те всички се правят по различна процедура. Иновативният софтуер за електронно изпитване може да се приложи и в университетите, които имат технологична готовност. Хората без дом в Русе, които посещават кризисната трапезария на БЧК, са двойно повече в сравнение с миналата зима. От организацията признават, че се срещат и финансови затруднения, но въпреки това за Коледа успяха да ги зарадват с подаръци. Те са благодарение на даренията, които е получила организацията. Ако миналата зима кризисната трапезария са посещавали 40 души, сега техният брой надхвърля 70. Основната причина е, че заведенията, където по-рано са намирали храна, сега не работят. 57-годишният Силви Карлов няма собствен дом, спи в изоставена къща без ток и вода. Казва, че по-рано всяка вечер е получавал по нещо от топлото меню на някой ресторант. Когато затварят, в смисъл да я фърлят на контейнера, дават храна. Навън е вече страшна работа, нали, заради вируса. През лятото Силви е успявал да си намери работа и се е прехранвал сам. Ходя да правя покриви или пък на възрастните хора дърва да принасям, въглища, нали, за зимата. Някои от тях си намират по часова работа или по заведения, или по други фирми, което знаете в пандемията, абсолютно невъзможно. През зимните месеци обаче, ако не е кризисната трапезария, Силви и другите бездомници са обречени да обикалят контейнерите. От БЧК признават, че заради многото посетители трудно се справят финансово. Въпреки това, благодарение на дарения, са успели да им осигурят освен празнични хранителни пакети и подаръци за Коледа. Нещо, което им е много необходимо за зимните месеци, това са топли чорапи. Получихме дарение от една фирма, за което много им благодарим. Имахме различни дарения от дарители на зимни якета, панталони, блузи, пуловери. Раздадохме и тях. От БЧК призовават русенци да помогнат с хранителни продукти или пари, за да може трапезарията да работи до края на студените зимни дни. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас, за да погледнем заедно след това и към социалните мрежи. Споделяме доброто, продължаваме да търсим вашите добри истории за 2020 година. Изпращайте ги на нашата фейсбук страница, Деня започва БНТ. Тук очакваме и всичко важно, което смятате, че и нашите репортери могат да проверят като зрителски сигнали. А и продължаваме да събираме и снимки на украсите в градовете, на онези, които са ви направили добро впечатление. Предпразничното настроение вече е навсякъде. С злободневните теми обаче ще започнем сега обзора на социалните мрежи и с един клип в групата Забелязано в София. Тази запушена от COVID мивка на кристал. Така. От COVID. От COVID, да, с доста ирония. На... Само да погледнем отново автора на клипа, Дико. Дико Желев публикува това. Сега сами може да прецените и коментарите и след това. Посред зима, между другото, на много места, където има подобни чешми, те не работят напълно логично, за да не замръзнат през зимата и да създадат по-голям проблем. Но ето сега тук според някои човека... Някои места дори ги спират точно да. с такава цел, за да не замръзват. Направо преминахме, като гледам към коледното настроение. Да, знаеш, че така следа по-малките градове с тяхната украса. Вчера така си харесах тази снимка, която е от град Кърджали. Много така хубава снимка с Станимир Каменов я качил. Мисля, че групата беше видяно в България. Да. Два коледни ангела. Единият ангел е
детенцето? Да, точно. Тък му щях да попитам дали виждате втори ангел. Да. Но хубава така препратка преди Коледа. Много хубава идея и хубава украса. Създава настроение въпреки всичко, както казахме. Може да търсим красивото и доброто навсякъде. Намерени пари. Майя Цранчева Петкова днес намерих, вчера е публикувана снимката, 10 лева до игрището на улица Георги Икономов. Не е голяма сумата, но е за Коледа и сигурно е на детенция. Много искам да му ги върна, пише тя. Ще ги дам на този, който ми каже какво точно пише на бележката. Весели празници. Ето за това говорим. Споделяме доброто. Наистина, за 10 лева става дума, но за някого може да са важни. А що се отнася пък, ако особено е на детенце, наистина може да ги заделила за нещо, което се заслужава и хубаво наистина. Сега, като гледам, преминахме към групата Забелязано в Пловдив. Това ама, да кажем, че Иво и Павлета могат да се включват, нали? Ние така си прехвърляме топката, да, за те проблеми. Не се чувствате длъжни да почивате днес. Аз днес няма да говоря, защото има спортни ми покус. А, ти после ще говориш. Добре, така се го решим. Не, просто за да влеземе в спортната емисия, която трябва да започнете много. Да, има той време. Той много стрикно следи минутите. Много се притеснявам. Да. Така, отиваме при Петър Иванов и Български автопарк, така ли? Ами да, това е един от така, по-новите паркинги, които бяха направени в центъра на града, след като беше изцялостно тук беше всичко реконструирано. Но иронията е Български автопарк. Вижте как повечето коли, които караме, как капат отдолу. Има доста интересни коментари. Не знам дали Габриела ще въртне така да видим. Разбира се, като избег... Габи, дай надолу да видим коментарите. Да. Този паркинг е много близо до общината, на 500 метра някъде. Може. Да, да. Нещо като цяло, да, в центъра. Това е на булевард Цар Борис III, Обединител е тук. Имаме този момент. Но наистина, на повечето паркинги е така, разбира се, знаете, но като се карат стари автомобили в България... Имат проблем с маслото. Да. И не знам дали ми се е случвало. Аз вчера, когато видях тази снимка, първата ми мисъл беше, когато видиш подобно петно на земята, под колата, не знаеш дали сега това от твоята кола ли е капало или от някоя предишна. Проблем. Започва се едно чудене. И ти почваш да гледаш дали са по-пресни капките, да, или са някакви. Абе, да капе, да капе. Така че... Няма проблем. Как да няма? Има, да, абсолютно. Ще ви си маслото и това. И отново в Забелязано в Пловдив, качено от Йоана Русенова снимка. В квартал Гагарин. Тясна уличка. Това е квартал в северен квартал в Пловдив, от другата страна на реката. Сега жената се е издразнила, защото знаете, че е голям проблем навсякъде, така в по-тесни улички, като се спира от двете страни. Принципно по правилник се спира само от едната страна. Но в случай хората нямат къде да спрат. В жилищните райони това е масова практика, така че да, не виждам нищо. Сега жената се фрапантно възмущава, написала, че не може да мине дори с Nissan Micra. Не съм убеден. Да, мисля, че според мен може да мине. Автомобил с букучийски автомобил може да мине спокойно дори, но... Чак! Ти пишеш, трябва да имаш и какъв е този камион. На мен определено разстоянието ми се мисля. Но така ли, иначе това е... Не, 100% ще мине тази Micra. Нормална кола ще мине. Човек, който е карал Micra, да каже. Може ли да си? Ама не, между другото, като 100% ще мине. Колкото запълнете веднага, защото знам, че тя караше поне доскоро. Не знам в момента какво кара. Но... Въпрос на шофьорски умения, нали, Павлайте? Точно така. Абсолютно. Ако има каско. Аз лично бих успяла да мина. Ще ти минеш може да мине по-голям автомобил. Според мен да, може да си мине. Дайте сега аз да ви отведа към... Зависи как ще излезе. Тя може да мине за смикрата. Иво, виж какво хубаво клип, че съм подготвила. Вълшебно място в Норвегия. Озаглавена е този клип на края на света. Всъщност, не е това. Габи, днес много бързо ми сменя. Приятно сутрин да погледнем и нещо вкусно и празнично. Ако можем да върнем... Да върнем колата, да кажем там за нещо. Според мен Габи бърза към спортните новини. Иска резко да ни притупа. Габи, какво мислиш за днешния ден? Я напиши в профила си. Включи се от апаратната. Между другото, много голям удар ще за тази жена, ако удари и двата автомобила, като минава. А той продължава с да се връща. Ами ние като чакаме да си кажа. Няма въобще да си дочакаш спортните новини. Сега имаме поредно предизвикателство. Ние обичаме такива да правим. Утре да се снима как се минава оттам с автомобил. Продължаваме. Понеже не успях да ви покажа тази скала в Норвегия. Може би ще я видим друг ден. Оттам
и ще я потърся, действително. И ще ви снимам... Я погледнете сега какво има на плазмата. Какво е това, колеги? Виждате ли нещо на фона на Луната? Да, вече са тръгнали дядо Коледа и еленчетата, нали? Аз поне си мисля, че там има, виждаме една шейна, едни еленчета. Колегите от Националния институт по метеорология и хидрология са публикували, че те не само прогнозират времето, но и ето такива явления, от които също се интересуват, въпреки че са извън обекта на техните прогнози и все пак знаем, наближава времето, когато тази важна шейна ще навлезе и в нашия обсег и ние трябва да сме наясно при какво време ще се случи това. Да. Така че трябва да следим прогнозата много внимателно, да видим дали дядо Коледа тази година безпрепятствено ще може не да дойде. Не искам да разбивам иллюзите, но това е колаш. Не, децата му не е колаш. Казахме, че дядо Коледа се е блъснал в електрически стълб. Той може да я кара тази микро. Така, и за да не съвсем унищожим коледния дух тази сутрин, ви предлагам да погледнем... Сигурни думата, аз я ме дадох, ама защо не знам. Така, ето та... Прекрасно изпълнение на този кукловод. И наистина създава... коледно настроение. Може утре в предаването да опитате нещо такова да направите. Аз ще ви гледам с удоволствие. И ще трябва да се подготвим една хореографията днес да... Да, очевидно да тренираме, за да има такъв синхрон. Няма да спазваме дистанция, ще нарушим противоепидемичните мерки, така че няма да се случи това. Павлета току-що казва, че ще пробвате танца, така че трябва да го измислите просто. И определено не иска да танцува явно да се включи. Не иска. Това сега е едно детенце, което е заснето. Като види, че му тече масло от колата. Това е подготовка преди първия сняг, така и вие ще изглеждате като падне. Ами чакай да гледам тази публикация от 28 юли. Какъв е този сняг на 28 юли? Излиза от бавия, най-вероятно. Пък е с гердан, това, което аз забелязвам. Т.е. детенце, което има вкус от малко. Така, и какво е това сега? Северозапазване. Бъди човек сега, има най-голяма нужда. Става дума за поредната кампания, за благотворителна кампания, в която се призовава да се помогне на хора в нужда. Може да прочетете цялата публикация, защото наистина историята заслужава. Между другото, именно подобни инициативи, най-общо казано и доброволни акции, ще бъде един от акцентите в днешното ни предаване. Някак си традиционно около Коледа се сещаме да вършим добро. Не само трябва да бъде тогава, но биваме провокирани. Може би именно тогава се сещаме, че не всеки има възможност изобщо да посрещне празниците подобаващо. Особено това се касае за възрастните хора. От една страна останали самотни, от друга страна знаем за какви пенсии става дума и какво могат да си позволят. Така че вижте, ако може да се включите и в тази кампания, го направете. Отиваме във Варна. Малко спомени от старите ленти. 2015 година пише Явор Дечев. 2005-та. Явор Дечев. Да, тогава, когато имаше сняг. За да си припомним, че и такива зими някога имаше. Чакайте, има време. Ще има и сняг. Не дейте да губите надежда, че Коледа няма ама да е снежна. Ама то трябва на Коледа да има сняг. Защо иначе да не е сняг? Още от събота ще завали сняг. Тогава пък ще видим дали няма да коментираме становката, доста снежно в страната. Какъв е коефициента, ако заложим сега? Коефициента дали ще завали сняг? Да. Какви коефициенти предлагаш, Павлета? Не разбираме. Нямам представа какво да кажа. Да. От сутринта обясняваме, че ще бъде много време. Много топло време. Ето го на Павлета, хубавото нещо. Над 20 метра или над 30 метра. Чакай, моля, нека да го видим. Искам да погледнете колко е величествено, колко е просто прекрасно. В югозападната част на Норвегия се намира тази скала, която се казва Прейкестолен. Тази забележителна скала е една от най-известните туристически дестинации в Норвегия и се издига на 604 метра надморска височина. Над, така е разположена на фиорда Лизе Фьорде. На върха на скалата, както виждате, има един плосък връх. Размерите са му приблизително 25 на 25 метра. А името на тази скала в буквален превод означава молитвена скала. Да, хубаво да знаеш къде е свършва скалата. Защото... Да, в случая, тъй като има сняг, но има и така, в летните месеци, когато... гледката е съвсем различна и наистина е много величествена. Със сигурност, ако няма облаци, да. Основните атракции е именно да се разхожда по ръба на тази скала. Аз лично не бих опитала. Признавам си, ме е страх от високото. Но може би така усещането е
Да. Поне е красиво да се види наистина. Сигурност, да. Имаме ли време за още нещо? Понеже обвиняваме се, че има опашки пред супермаркетите, ето че в Пловдив се редат за книги, което е нещо позитивно. Че много хора ще... Аз бях на тази опашка също преди няколко дни. Също... Ми не те виждам. Да, нямаме, но може да се видях и понеже чаках също. Искам да отбележа, че хората, които си купуват книги, всички спазват мерките. Нали, интелекта на хората, които са застанали на опашката. Ми нямам метър и половина, да не кажа. Еми, тези, така, които са заедно... Не виждаме дали имат маски в всички в интересницата, но се надяваме да е това. В миналата седмица казах, че ще ви покажа нещо от Шумен. В училището Сава Доброплодни. Виждате как са изрисували така, двора. Много интересна инициатива и поне според мен е много красиво. Да се надяваме, че повече български училища ще бъдат в подобно състояние. Да. И понеже съм се обвиняван, че нали, нямам коледен дух, сега те утре няма да те има, така че ни сладки тук да ти дадем, ти ми ще споделиш доброто, ще споделиш доброто с останалите. Ти ли си ги правил? Не, добре, благодаря ти. Много мил жест. След рекламите по БНТ ще го заради. Много мил жест, ще си ги отворя, когато на 25-ти отварям другите подаръци, за да си ги изям тогава на имения си ден. Благодаря. Добре, окей. Okay. Да. Поглеждаме това клипче и отиваме към спортите на един, защото няма никакво време. Доста сериозни умения трябва да имаш, за да стъпиш върху водата и да отскочиш. И да се върнеш, да. Искам това момче да дойде в България в дубките така да подскача. А той така си... Това така си ходи, да. Да. Ходиш по вода, очевидно. И ние с теб това не го умеем. Няма и да го правим. Не. Тук обаче има нещо. По-старите хора биха казали, гледай го това, какъв е алтав. Но баба ми казваше, като видиш някой алтав на улицата, помогни му, мога да сте роднини. Извинявай, какво означава алтав? Не мога да реагирам, просто не знам какво означава. Алут, добре. Толкова от социалните мрежи, надявам се, че ви заредихме с добро настроение в тази сутрин. А сега продължаваме с спортните новини. Сряда в денят започва очаквайте. Увеличават ли се желаещите да се ваксинират и нормализира ли се издаването на електронни рецепти? Отговорите от доктор Николай Брънзалов. Как ще се увеличават пенсиите у нас и какви са възможните варианти? Гост Иван Нейков от Балкански институт по труда и социалната политика. Защо сметките за парно в края на годината изненадаха потребителите? Енергийният експерт Антон Иванов. Как оцеляват българските туроператорски фирми? Каква помощ ще получат и какви са перспективите? За протегнатата ръка и силата да помагаш. Истории за доброто. Европейската комисия одобри българска схема за държавна помощ в размер на 51 милиона лева за туроператори и туристически агенти. Схемата е одобрена съгласно временната рамка за държавната помощ. Държавната помощ ще бъде под формата на директни безвъзмездни средства, но повече ще научим сега от Свидна Динева, член на управителния съвет на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти. Добро утро, госпожо Динева. И така, за какво точно ще бъдат използвани тези средства и как ще бъдат разпределени? Добро утро. Одобрените 51 милиона лева ще бъдат основно използване за връщане на парите на туристите и клиентите, които заплатиха своите пътувания и не успяха да ги реализират. Имат всъщност две мерки, които ще бъдат специално по това направление. Едната е тази от 51 милиона, а другата мярка е тази, която беше гласувана и всъщност приета с закона за
мерките и действията по време на извънредното положение, приемането на една точка, член 26 алинея А, където всъщност 4% от оборота на всяка една туроператорска и турагентска фирма за 2019 година ще бъде използван тази безвъзмездна помощ за връщане основно на парите на клиентите и за помагане за ликвидност, разбира се. Обяснете ни от тук нататък как всичко това ще бъде администрирано, т.е. как ще стигнат парите до туроператорите и агентите, оттам нататък те как ще ги разпределят към своите клиенти, какво трябва да се направи чисто документално? Програмата, която всъщност през която се получават тези средства е иновации и конкурентоспособност и през ИСУН всъщност ще се получат тези пари. Тия 4%, за които вече всъщност стартира процедура, всъщност тя ще бъде в ход от януари месец, разбира се, но се подготвя документално и административно. Това подпомагане действително ще успее така да даде глътка въздух и най-вече да към притеснението ни, което имаме всички колеги, относно парите, които са на клиентите. За съжаление, една голяма част от хората не успяха да реализират никакви почивки тази година. Надяваме се следващата година да се нормализират нещата, но всичко ще става много бавно. Много клиенти ли останаха разочаровани? На много хора ли сега трябва да се върнат пари? По груба сметка, която е направена, защото няма задълбочен анализ и анкетиране на всички туроператори в България, които упражняват тази дейност, около 150 милиона са необходими, за да се върнат всички пари на клиентите. Разбира се, част от тези пари вече, кой до каквато степен имаше възможност, върна. Други очакваме, нали, чрез подпомагане да можем да го направим в най-кратки срокове. И може би тук ще е интересно да споделя от Европейската асоциация на туроператорите. Всъщност има направен много задълбочен анализ на това как ще се развиват нещата и какво е състоянието в момента. За съжаление, около 7 милиарда евро в момента са в пари на клиентите ни, са в авиокомпаниите и това е един огромен, огромен проблем. Какво означава, че са в авиокомпаниите? Ами пари, които за нереализирани полети. Пари, които не са върнати, съответно не са върнати към туроператорите, туроператорите не са ги върнали към клиентите. Тоест цялата тази верига в момента също е в доста сложно положение между фирмата задлъжнялост, така ли? Изключително сложно положение, да. Изключително сложно. Тогава тази помощ навременна ли е или е закъсняла? В една голяма част от европейските държави туроператорите и турагентите бяха подпомогнати и като ликвидност, и основно като връщане на пари на клиентите още в първите месеци на кризата. Разбирайте, април. Първата мярка, всъщност, по която ние кандидатствахме, редом с всички останали микро и малки предприятия, беше стартирала от 14 май. Това е за подпомагането между 3 и 10 хиляди лева. За съжаление, има още колеги и още фирми, които не са получили парите си по тази програма. Независимо, че голяма част от средствата вече са в фирмите, но има такива, които не са приключили. Има мярка, която беше само единствено за туроператори и турагенти. Това са така наречените 10 милиона, които бяха пак през ИСУН, беше кандидатстването, които трябва да бъдат отпуснати. Вчера излезе списъка на одобрените и съответно сумите, които ще получат. Финансиране обаче се оказва, че има частично. Министерството на туризма са тези, които трябва да разплатят сумите с кандидатите и тези, които са одобрени, и се оказва, че по сметките на Министерството на туризма от информация от вчера има само 2 милиона и половина, т.е. останалите пари липсват и най-вероятно до края на годината няма да можем да получим 1% от оборота, всъщност е
сумата, която ще получим. Какво значи липсват? Ще си задам така тогава въпроса, за да погледнем цялостната картина. До кога по този начин браншът може да издържи? В какъв порядък спешен трябва вие да получите вече финансова помощ и подкрепа? Много спешно трябва да получим тази помощ. Все още, смисъл, нямаме информация за колеги, които са обявили фалит, но има колеги, които са в изключително затруднено положение. Голяма част от нас затворихме офисите си, освободихме голяма част от персонала, така че има такива, които сме запазили, разбира се, и тази мярка 60 на 40 за нас, за бизнес, който не работи изобщо, беше голямо изпитание, защото тези, дори тази част от 40% беше трудно да бъде дадена и голяма част всъщност се наложи да съкратим от персоналната работа. А по другите мерки, например, запазиме такава мярка, която може да помогне в тази ситуация ли е? За другите мерки, които всъщност трябва да стартират, нали, реално ние към този момент нито един лев не сме получили държавна помощ. Що се отнася отново до клиентите? Имаше възможност те да не си получат парите кеш, така както са капарирали или платили почивката си, а с ваучери. Проработи ли изобщо ваучерната система? Една част от хората, такива, които държат да пътуват, харесали са дестинацията и така нататък, отложиха своето пътуване до момента, който бъде възможно да бъде реализирано. Но една голяма част от хората пожелаха пръщане на парите. Това е по-голямата част от нашите клиенти. И съвсем обяснимо. Жалко е, че не успяхме да върнем парите на време, за да могат поне да предприемат нещо в рамките на България или дестинации, които бяха възможни, нали, за реализиране. Изключително сложно е положение. На финала на нашия разговор, колко време ще бъде необходимо, за да се съвземе браншът? И тук говорим не само за административни мерки и отваряне и на граници, и на възможности, но и чисто психологически. Хората кога отново ще се доверят да си направят планове, да планират почивка? Как мислите? Мисля, че ще е тогава, когато се чувстват по-спокойни. Аз искрено вярвам, че с вакцинирането в масов мащаб това постепенно ще се случи, но и Европейската асоциация прогнозира възстановяване на бранша ни едва след 2024 година. Благодаря ви много за това включване в сутрешния блок, за тенденциите, които очертахме и проблемите. Надяваме се скоро те да намерят своето решение. Ще продължим, разбира се, да следим тази ситуация, включително с разпределението на тези европейски средства и не само. Сега към един проблем, който имат жителите на Любимец. Арсен над нормата е открит във водата на Любимец. Това е причината от вчера сутринта тя да е забранена за пиене и готвене. Пробите, направени от ВИК Хасково, показали 11,9 микрограма на литър при норма 10 микрограма. Очакват се резултатите от последвали две проби. Вчера бяха осигурени 500 литра бутилирана вода, с които домашния социален патронаж да приготви храна за 280 души, които ползват услугите му. Цанка Семерджиева сега с повече подробности. Добро утро! Добро утро! Още преди месец ВИК засича увеличени количества на арсена в водата на Любимец и уведомява РЗИ. Всъщност тогава е било още в нормата. Пробата, която показва арсен над нормата, е само една. Тя е от понеделник. Тъй като това се случва за пръв път, хората в Любимец смятат, че става въпрос за грешка или за замърсена проба. Дали това е така, ще ни каже областния управител на Хасково, доктор Стефка Здравкова, която вече разполага с резултатите от контролните проби. Доктор Здравкова, какво показват резултатите? Имаме добра новина. Резултатите, които вчера бяха взети от ВИК и от РЗИ, изключително бързо бяха изследвани в лабораторията на РЗИ в Стара Загора, за което им благодарим, показват резултати в норма. Днеска предстои отмяна на забраната за пиене и за готвене и съответно водоноските ще бъдат прибрани от ВИК. Така че добрата новина е, че водата ще бъде освободена за пиене и готвене.
Разбрахте добрата новина. До мен е и кметът, заместник кметът на града Илия Илиев. Имате възможност да успокоите населението. Вие още вчера очаквахте, че пробите ще бъдат добри. Ами да, както виждате, наистина е по кое да стават чудеса. Добрата новина е факт. Както каза областният управител, двете проби, които бяха взети контролно, се оказаха отрицателни. И наистина искам да успокоя всички жители на град Любимец, че могат да ползват водата както за битови нужди, така и за питейни. И искам също така да благодаря и на всички медии, че толкова така своевременно реагирахте и се надявам да стигне чрез вас новината до всички жители на Любимец. Благодаря. Ние също ви благодарим. Разбрахте, забраната за ползването на водата за битови нужди ще отпадне още в рамките на днешния ден. Властите, разбира се, ще продължат с мониторинга над качеството на водата. Благодаря ти. Само да припомня, че не за първи път там хората имат в този регион проблем с качеството на питейната вода. Именно за това и негодуваха и дори за предложената повишаване цената на водата, която направиха в КЕВР. Така че продължаваме да следим и този случай, за да бъдат спокойни хората на място за това, което слагат на трапезата си буквално. А сега към нещо доста по-приятно и доста по-красиво. Емблематичната Софийска гара по Дуяне беше ремонтирана и реставрирана с навършване на 90 годишнината си. Как изглежда гарата след ремонта, ще видим сега заедно с София Цветкова. Добро утро! Здравейте! Гарата, построена през 1930 година по проект на архитект Панайот Калчев, запазва архитектурния си стил вътре и отвън. Малко повече за историята на емблематичната гара по Дуяне ще ни разкаже архитект Александър Туджаров, ръководител на проекта по ремонт и реставрация на гарата. Добро утро! Разкажете ни малко повече за историята на гарата. Добро утро! Добро утро и на вас и на вашите зрители. Гара по Дуяне е втората по големина гара в София и тя като цяло е проектирана от архитект Панайот Калчев, заедно с гарата на Сточна гара, както е направена. И този проект, който сега реализираме, по принцип е едно продължение на това, което архитект Калчев ни е оставил, като сме се постарали да се съобразим с всички архитектурни догми и изисквания, както с европейските нормативни уредби, за да можем да запазим облика на сградата и да дадем на пътниците на ЖП инфраструктурата една обновена и красива гара. Всъщност, автентични ли са пейките, гишетата тук, всичко, което виждаме? Голяма част от елементите се запазиха. Както виждате, касите, обрамчването им е оригинално. Голяма част от пейките също. Другите са правени по проект на съществуващите. Също така и декоративните архитектурни елементи и касетирания таван е изцяло запазен. Колко време продължи ремонта на гарата? Цялостният ремонт на гарата продължи 18 месеца, като приключи в сроковете, които бяха по договор. Трудно ли ще се поддържа тази гара след нейния ремонт? Неименуемо, когато имате една нова сграда с изцяло нови инсталации, ОВК, електро, видеонаблюдение, звукоизвестяване, тези инсталации изискват поддръжка и ние от Национална компания инженерна инфраструктура ще се постараем да опазим тази сграда и ще помолим и пътниците да пазят това, което сме направили. Колко души минават през ЖП трасето годишно? Това е едно от главните направления и това е едно от европейските главни трасета и по тази линия минават средно около 1 400 000 пътници годишно. Благодаря ви. През годините гарата е била само частично ремонтирана, но въпреки това става снимачна площадка на редица български и чуждестранни филми. Хриси, към теб. Благодаря ти, Софии. Наистина и вчера коментирахме в социалните мрежи колко красива е в момента сградата, а пък столичани помнят в какво състояние беше тя, а и пространството около нея. Така че и дано, както беше призвала в социалните мрежи, тя се запази за по-дълго в начина и във вида, в който виждаме сега, за да ни радва.
Сега обаче към нещо друго, което също буди и недоумение, а и много често недоволството на столичани. Продължаваме темата в нашето предаване, след като вече говорихме в началото на седмицата за това, за цените на тока и парното. Тук вече Антон Иванов от Български енергиен и минен форум. Добро утро, здравейте! Добро утро! Защото продължават и зрителските сигнали и към нас за това, че хората са недоволни от сметките, които получават сега и за ноември, а вероятно и такива ще бъдат и за декември, да не кажем и малко повече заради празниците. По-студено време, това ли е основната причина и за по-високите сметки за парно? Да, това е основната причина. Има и други причини, разбира се. Начина на оформяне на сметките, защото има различни начини на за личните сметки да бъдат оформени като прогнозни, като измерени стойности. И вече в начина на разпределение някои хора се оказват с значително по-високи сметки, които би трябвало на края на годината с изравняването да се урегулират. Проблем ли е все още начина, по който изобщо се описват в фактурите тези сметки? Хората разбират ли ги повече? Обърна се внимание на въпроса с фактурите. Специално КЕВР издрезе с едно настояване топлофикациите да направят усилия, да комуникират повече с клиентите информацията, която предоставят. Наистина се направиха усилия в тази посока. Би трябвало да даде резултат, но целите са си цени и сметките са си сметки. Като говорим за цените, постоянно питане е трябва ли да се понижават или да се повишават. Следейки тенденциите, вашето мнение какво е? Според мен цените по-скоро ще се повишават и то не толкова заради цените на природния газ, който за сега се движи в едни очаквани граници, а за това, че се повишават други ценови фактори, които оказват влияние на цените, но това би трябвало да е в рамките на инфлацията, т.е. на един нормален тренд на повишение. Нека да кажем сега, как се изчислява сметката за парно и трябва ли да има начин или механизъм, по който това да се промени, за да могат и хората да се чувстват и по-спокойни и да знаят, че това, което потребяват, наистина и това плащат. Какъв е механизмът? Твърде дълго ние запазихме начин на регулиране на годишна база, което естествено при всички ценови изменения в рамките на годината възбуждат недоволство или най-малкото интерес, защо се случва така. Смятам, че вървейки към пазарните механизми, които така или иначе се налага да прилагаме, и тъй като значителна част вече от ценовите параметри дружествата ги определят на месечна база, би трябвало и сметките на потребителите, на битовите потребители, да могат да се определят на месечна база. Разбира се, който желае, може да остане на годишна база на изравняване, има такъв модел, но в общия случай следва това да бъде въпрос на избор. И след като повечето потребители вече имат топломери с дистанционно отчитане, не виждам причината ние да задържаме този модел с годишно изравняване, при който неминуемо ще възниква въпроса кой кого дотира. Дали топлофикация своите потребители или потребителите топлофикация, както се казва в това писмо, изненадващо, че можело да бъде. В крайна сметка, другото нещо, което много често хората казват, доста сгради бяха санирани. По-стари имам предвид, новите вече са съвсем си такива. Защо тогава продължава да се говори за загуба на енергия? Защо продължава това да бъде проблем? Когато се чете становищата на топлофикация София, се вижда, че намалява консумацията на топлинна енергия в София, което частично се отдава именно на ефекта от мерките по енергийна ефективност. Тоест, тези мерки дават ефект. Разбира се, когато говорим за град като София, пък и другите големи наши градове, има най-различни случаи и обикновено, когато се стигне до медиите, то е за хора, които са засегнати по една или друга причина, а не масовият случай. Така че бих казал, че ефекта от енергийната ефективност вече се усеща. Има го и ние трябва да продължим в тази посока.
До кога тогава ще стои въпросът и постоянния проблем с междусъседските войни? Кой краде и как краде енергия в случая за парно, когато говорим? Това е тежък въпрос. Не успяваме да го решаваме. Прекалено някакси недоверчиво подхождаме. А модерната тенденция и това, за което се говори въобще в Европа, е за енергийни кооперативи. Ами ние като не може да се разбереме в рамките на един жилищен блок, в който живееме от години и се познаваме, как ще направим онази модерна система на енергиен кооператив, който хем потребява, хем произвежда, хем си разпределя парите от това. Много е тежко и единственият начин е с подобряване на системата за измерване. Това е единственият начин, който може да ни така намали това междусъседско напрежение. За съжаление, въпросът с измерването е свързан с въпроса за парите и смятам, че в това отношение би трябвало да се предприемат по-модерни мерки, не да се карат гражданите да вкарват, да инвестират за това нещо, а заинтересованите дружества и с помощта на държавата, сега във връзка с тези фондове, които възникват за подпомагане, така възстановяването на икономиката, смятам, че това направление би трябвало да му се обърне внимание. Но като говорим за това, в крайна сметка могат ли да бъдат хванати хората, които злоупотребяват, или винаги има начин те да скрият, да не пуснат, когато трябва да се измери? Когато измерването вече стане отнесено към конкретен жилищен имот, то тогава вече няма да може да се крие това, което сега е така доста разпространена практика. Господин Иванов, защо оставаме с впечатлението, че само топофикация София като че ли има проблеми в отоплителния сезон? За другите топофикации не се говори по този начин. С клиентите му. Бих казал, че има две причини. Първо, топофикация София е най-голямата. Значи, ако сравниме общо потребяването на топлина енергия през централизирано топлоснабдяване, топофикация София покрива 80% още за страната от този дял. Но другият проблем е, че топлофикация София действа мудно. Това трябва да се признае и би трябвало много по-активно да работи. А ако си припомним, тази година започна с един така скандал с това как топлофикация София предоставила произведената от дружеството електрическа енергия на трето дружество да го предлага и да работи с него на борсата. Изприказваха се много приказки, промени се това нещо вече, не е така. Но трябваше да се изприказват многото приказки, да се създаде отново напрежение, за да се промени. Сега сме свидетели, завършваме годината с друг скандал. Топлофикация София има неуредени сметки с основния си доставчик Българ Газ и ние пак сме свидетели на едни обвинения между две дружества, които би трябвало много лесно да намерят формата. Но тук изненадващото за мен е друго. Не става дума за това, че топлофикация София вече има доста други варианти за доставка на първичното си гориво. Това все още не Какви се... Какви са тези варианти? Ами, топлофикация София вече е регистриран участник на газовата борса, тъй наречения Хъб Балкан, но не се вижда от справките тя да потребява от този източник да си доставя газ. А държи да бъде от монополиста Булгаргаз и хем държи да е от монополиста Булгаргаз, хем е недоволна от условията на договорите. Вече чуваме, че идва азерски газ. Ще ползва ли топлофикация на София от този източник? Това имам предвид, че дружеството някакси инертно, сигурен съм, че във времето ще се стигне и до това, но някакси много инертно приема новостите и винаги с някакъв натиск, с някакви така обяснения дълги, най-накрая приема това, което очевидно. Мисля, че е време това общинско дружество да се обърне и да стане част от общината, от нас,
общо, за да ние да имаме по-голямо доверие към него. Като казахте обаче взаимоотношенията Булгаргаз, Топлофикация София и Азерския газ, този триъгълник, ако можем така да го кажем, какви са взаимоотношенията? Появи се информация, че може именно заради тези задлъжнялости договор за доставка на природен газ от Азербайджан да е под въпрос, така да го кажем. Това е проблема на Булгаргаз и той и за това дружеството си търси така своите приходи от предоставеният природен газ, за да може да се разплаща по договорите, които има. И това е естествено. Така че има проблем с Топлофикация в този смисъл? Ами очевидно има. При такива големи задлъжнялости на Топлофикация София очевидно има проблем и той не е изчистен и се чака така в рамките на общото да изчистиме и този проблем. Но тук става дума за това, че Булгаргаз трябва да си вземе парите, за да може да ги гарантира по договора с Азерския газ. Така ли? Такава ли е схемата? Булгаргаз изпитва очевидно затруднения. Ще си ги реши затрудненията, които има финансовите, но единият от вариантите за това да си осигури средства, то е да принуди Топлофикация София да се разплати. Като говорим вече за азерския газ, вчера стана дума за това, че от до година той вече ще разполагаме и с този доставчик. Всъщност, това как ще се отрази на цената и колко е важно това за обикновения потребител тази новина? Еми, именно като говорим за Топлофикация София, вижте, това е един потребител, който ползва една четвърт от доставките за газ за България въобще. Тоест, ако ние през сметките си за топлина енергия не го усетиме, то всичко друго е така общи приказки. Така че аз очаквам в ценовото решение, което ще дойде в средата на годината, именно този аспект да бъде силно засегнат. Там ще разбереме дали има някакъв ефект от всички тези допълнителни източници, допълнителни мрежи и така нататък. Тоест, може ли да кажем песимистичната и оптимистичната прогноза, да очакваме спад на цените на парното и горивата в тази конкуренция? Би трябвало да го видим това нещо, но аз сега все още съм по-скоро песимист. А знае ли се, и ако не се знае защо, на каква цена България ще получава този азерски газ? Вчера и политически се разигра този въпрос. Аз не бих могъл да взема отношение по този въпрос. Все още информацията е прекалено малка, за да може да се коментира. Добре. Благодаря ви. Наистина това са важни въпроси, защото в крайна сметка, когато се съобщава нещо подобно като новина, тя в крайна сметка хората веднага я отправят към себе си и как това ще се отрази на джоба им буквално и на цените, които ще плащат от тук нататък. Така че ще продължим да следим. Благодаря ви много за този разговор. А сега още нещо, което е тема с продължение в нашия ефир. Вчера ви разказахме за опашката от превозвачи, която се беше образувала в Дувър, Англия. Все още не се знаеше дали причината е само COVID-19 или продължаващите преговори за Брекзит. Така или иначе, километрична беше тази опашка, на нея имаше и български шофьори. Та сега ще включим отново Николай Рашков от Съюза на международните превозвачи заради блокираните в Дувър български граждани, които чакат да преминат във Франция. Трети ден продължава тази драма. Така ли е, господин Рашков? Здравейте! Какво се случва в момента? Здравейте, да, ситуацията продължава. Все още няма яснота кога ще преминат камионите. Обявено е, че в 7 часа трябва да отворят пристанището, като всеки шофьор трябва да има тест, за да може да премине. В момента каква е ситуацията? Имам предвид, получават ли информация хората, които се намират на тази опашка? Има ли семейства, които също изчакват извън на превозвачите, говоря? Какво ви разказват вашите колеги? Ами не съм запознат дали има други семейства. За съжаление, знам само за камионите, които са в момента и се опитваме да направим всичко възможно, за да могат те да преминат. Колко са камионите? Няма промяна от вчерашното число, които са около 350. Имат ли всичко необходимо хората? Имам предвид, все пак е и зима, студено е времето.
Връзката очевидно се разпадна с Николай Рашков. Само да ви припомням, че вчера разговаряхме и с шофьор на място, българин, който се опитваше и каза, че вече опашката е тръгнала и се надяваше, че ще може да продължи своя път към България. Подобна ситуация се очаква да има и в други страни на континента, именно защото в момента изчакването е доста голямо и е напълно нормално тази опашка, която сега се случва в Дувър, да бъде и в някои други граници. Продължаваме обаче да следим тази ситуация. Малко по-късно се надявам, че отново ще възстановим и връзката, за да разберем и актуалната такава. Кратко прекъсване сега. Поделяме доброто отново. Искам да ви призова, за да изпратите вашите добри новини за 2020 година. Тежка за мнозина, белязана от COVID-пандемия, която продължава в целия свят. Но все пак вярваме, че всеки от вас може да разкаже своята добра новина. Споделете я с нас на нашата Facebook страница. Деня започва БНТ или на start@bnt.bg. Клипове, снимки, писма, всичко ние ще обобщим малко по-нататъка в времето. Вече получаваме интересни истории, а в днешното предаване пък ще открехнем вратата за доброто. За човек, който го прави не защото наближават празници, не защото някой го призовава, защото го е приел за своя кауза. Кой е той? Останете с нас до края на предаването, за да разберете. Сега обаче към нещо друго, което също не веднъж сме поставили като тема в нашето предаване и защото е и за мнозина важно и защото в крайна сметка тази година ни даде много повод да мислим за каква социална система и социална политика се води в страната ни. Тук вече е Иван Нейков от Балканския институт по труда и социална политика, но и като бивш социален министър ни е важна неговата експертиза. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Говорих до сега за това как може с добро да обобщим годината. Може ли с нещо добро да обобщим социалната сфера според вас? Какво се случи? Живи сме. Да, това е добре. Добро начало. Всъщност социалната сфера в България естествено винаги е била под обстрела на обществото. А тази година беше пък изключително тежка по ясни причини. И ако погледнем от двете гледни точки, едната на управляващи и другата на управляваните, вероятно ще видим две различни оценки. Управляващите твърдят, че е била по-добра социалната политика, защото са похарчени повече пари. Управляваните казват безработица, бедност, липса на достъп до услуги, поради това, че пари може да има, ама няма доставчици на услугите, особено в извън големите градове. Така че затова казвам, че няма разлика в 2020 от предишните години, просто защото не се срещнаха отново двете оценки. Безспорно е, че хората, работещи в социалната сфера като социални работници, като служители, правят всичко възможно. Те също са първа линия. Има много хора, които пострадаха. Една от големите болки на всички, които работят в социалната сфера, това са домовете за възрастни хора с изключително тежкото здравословно състояние на много стотици хора там. Но от друга страна имаше много неща, които можеха да се направят с тези пари. Не става дума за повече пари. Но просто имаше нещо в правенето на политиката. Някакси през цялото време гледахме не толкова тези, които ще бъдат подкрепени, а колкото какво прави Европа. Направи нещо Европа и ни го направим тук. И после като се постави въпрос, защо го направихте? Ами, защото и там правят така. Тоест, диалога не беше от какво имате нужда, а диалога стана монолог. Ето ви, давам ви.
Чилувайте ръка и бягайте. Не малко пари бяха дадени, не малко неща бяха обявени, но кога ще се види дали има реален ефект от тях? Рано ли е да се каже? Всъщност, много голяма част от парите, това е хубаво в социалната сфера, безспорно трябва да бъде признато, много бързо влезнаха в хората. За разлика от парите в бизнеса, парите в хората влизаха много бързо. Работеше нови, работеше системата за социално подпомагане, т.е. парите бързо стигаха до хората. Онова обаче, което остана от 2020 за следващите години, беше неясната картина, неясното бъдеще на хората с увреждане, на най-уязвимите групи в обществото. Законодателство се създаде ново, па после се сменеше, па после не го искахме, па после пак го искахме. В крайна сметка в момента един човек с увреждане някъде из България много трудно може да се оправи в това какво стана, кое от старото, което беше добро, премина и какво ново добро получих. Значи, онова, което липсва и би трябвало това да бъде акцент 2021, е информираността на хората. В резултат на това, че сигурно поне 40% от информационния поток, естествено, беше ковида. Всякакви други теми, които касаят конкретния човек в ежедневието му, някакси изчезнаха, потънаха. Казахте, и Министерство е длъжно това да прави. Че хората, т.е. парите стигнаха по-лесно до хората, за разлика от бизнеса, да започнем обаче да ги разглеждаме тези средства. Например, тези 50 лева за всеки пенсионер, които се раздават и за които имаше различни дебати в различни крайности. Те имат ли някакъв резултат? Т.е. хората усетиха ли някаква помощ с тези пенсионерите му вреди? Това беше, според мен, гаф. Ако трябва така да бъдат класирани отделни социални мерки, това беше гаф. Защото няма никакви разчети за ефекта от тези наистина стотици милиони, които бяха дадени. И никой не може да разбере защо на всички беше дадено еднакво. Какъв е смисъла? Един човек получава 250 лева пенсия и получава 50 лева. Друг получава 1200 лева и той получава 50 лева. Единият има доходи от магазини, от имоти, дай Боже на всички, и той получава. Другият, нищо друго, освен пенсията, не получава. Никаква, нямаше никаква логика в начина на това подпомагане. Това беше грешка, само че в социалната сфера има един закон. И закона е много лесно се дава, много трудно се спира. Когато ги дадаха, когато събихме по гърдите, вижте колко много ви помагам, харесва ли ви, в един момент безспорната оценка на експертите беше: правите грешка, не го правете, помагайте. На този с 250, ако трябва, му дайте още 250. Но на този с 1200 не дайте, защото той няма, той не ги усеща, той няма нужда от тия. За да има равнопоставеност, казаха тогава от управляващите. Няма равнопоставеност в социалната сфера. Няма. Хората са на различно ниво по отношение на материалните възможности. Така че да обясняваш ти на гладния и на сития равнопоставеност, това означава несправедливост. Но дори в тази криза се увеличи минималната пенсия, например. Трябваше ли по този начин да се случи? Говореше се за индексация, да, за преизчисляване и направихме нещо, което с години след това ще го, как да кажем, шопите казват, че ручаме жабетата. Защото всъщност в момента, говоря за след 1 януари 2021, защото решението беше в 2020 взета, 51% от всички пенсионери в България ще взимат едни и същи пенсии. Минималната, 300 лева. И това се изтъква като: вижте колко много ви обичаме. Като изпълнение на програма, предизборна още такава. Хубаво, ако в предизборната програма има глупост, не е голям достоинство след това да викаш: аз си изпълнявам програмата. Господин Нейков, не беше ли наистина много ниска пенсията? Разбира се, че е ниска. И разбира се, че на тези хора трябва да се помага, но не по начина, по който беше направено. На един човек, когато не му стига пенсията, много хора са такива, на тях им се помага през социалното подпомагане. Не като разрушаваш пенсионния модел. Как сега един баща ще обясни на сина си:
или майка на дъщеря си, внасяйте си вноските, за да ви е по-добра утре пенсията. Сина ще кажете, е много важно. И комшията не ги внасяше, и той сега като тебе има една и съща пенсия. Къде е логиката? Къде? Този подход, който беше направен, защото са ви ниски пенсиите, ние ви ги увеличаваме, разрушава осигурителната система. Осигурителната система се базира на приноса. Имаш ли принос, има пенсия. Нямаш ли принос, пенсията е по-малка. Като не ти стига пенсията, има система за социално подпомагане, която ще ти помага. Равновесието ще бъде ли възстановено? Така ли разбраха управляващите за тези 4 години, без малко, просто не разбраха какво означава пенсионен модел, пенсионна система. Те казаха, ние тук имаме възможност, ето ги милионите, даваме ги. Дайте ги, но по правилния начин. А това равновесие, за което говорите, ще бъде ли, може ли да бъде по някакъв начин възстановено и справедливостта с втората пенсия? Втората пенсия е един от много важните елементи на пенсионния ни модел. Разбира се, че много хора, които ще започнат от есента на следващата година да получават пенсия, втората си пенсия, те ще видят ефекта, ще видят смисъла от това осигуряване, което беше правено. Там са натрупани вече над 16 милиарда лева лични пари на хората. И ако не беше втория стълб, хората никога нямаше да ги спестят тези пари, просто защото щяха да отидат за някакви нужди текущи. Така че от тази гледна точка, втория стълб е нещо много важно, не само за системата, това е много важно за отделния човек, защото това всъщност ще бъде едно послание към младите хора. Ето смисъл от осигуряване, защото виждате, че това вече прави хората да живеят по-добре. Но нека да минем по основните неща, защото да, до година първите жени, които ще получат, ще са с пенсия от двата стълба, ще се пенсионират до година. Но доскоро, например, фазата на изплащането продължаваше да бъде неясна. Намери ли се справедливия начин това да се случва? Най-добрия да, този, начин? Този процес на решаване, на нормативното решаване продължи близо 3 години. Беше започнато още при министър Бисер Петков, участваха изключително широки кръгове от институции, от експерти, и днешното решение, такова каквото беше внесено в парламента, всъщност отговаря на интересите на хората, отговаря на интересите на целия модел. Надявам се, че в рамките на оставащите месеци на това управление няма някой в парламента да реши да пипа нещо, което е въпрос наистина на много голям баланс и на една продължителна експертна работа. Добре, можем ли да направим някакво, макар и грубо изчисление? Сега хората, които ще получават минимална пенсия 300 лева, колко още допълнително ще си докарат от втората? Има ли такава предвидимост? Може ли човек да си направи сметка? Значи, при втория стълб има изключително голяма предвидимост, нещо, което може би притеснява управляващите. И тя е, че колкото осигуровки си направил, такава пенсия ще получаваш. И тук, ако в първия стълб можеш да отидеш, и тъй като идват избори, да обещаеш майка си и баща си, и после, разбира се, ще питат къде ми е обещаното, няма как във втория стълб, където всичко е въпрос на лични пари, няма как някой да отиде и да обещае, давам ти отгоре още пенсия. Пенсия не може да му дадеш. Мога му дадеш пари, за да си ги внесе този човек в личната сметка. Тоест, това е много важно за втория стълб. Ще има такава пенсия човека, каквито осигуровки е направил. Колкото повече осигуровки е правил, колкото по-голяма е била заплатата му и по-продължително време е внасял пари, толкова по-голяма ще бъде пенсията. Да, ще има хора с ниски втори пенсии, защото са били дълги години безработни, защото са били на минимална работна заплата, просто защото там малко пари са влезнали. Но това е логиката и затова този втори стълб е, как да кажа, справедлив. Имаш ли принос, има пенсия. Нямаш ли принос, няма как да очакваш голяма пенсия. Защо се наследи някакво усещане за недоверие към този втори стълб? Защо хора предпочетоха да си прехвалят парите в НОИ? Много ли са те? В момента осигурени са около 4 милиона души въобще в втория стълб, а са се прехвърлили парите някъде около 50 хиляди човека. Тоест, виждате, изключително малко хора са го направили, но моят призив, съвет към хората е
Можете да направите каквото искате. Може да си оставите парите в втория стълб, може да прехвърлите първия, но го направете като се защитавате интереса. Ако решиш да отидеш да си прехвърлиш парите, вместо да някой да ти казва, абе, иди там, по-скоро иди при пенсионния си фонд, където си във втория стълб и го питай, вие при тези осигуровки, които имам, каква пенсия ще ми дадете? След което, като чуеш каква пенсия, иди в НОИ и кажи, а вие каква пенсия ще ми дадете за времето, през което съм се осигурил? И след това, ако си прехвърля парите при вас, колко ще ми стане пенсията? И ще видите как хората тогава просто ще си направят истинската сметка, защото в огромния брой случаи преместването на парите им в първия стълб няма да увеличи пенсията им по никакъв начин. Това е въпрос на конкретни сметки за всеки човек. Затова моят съвет е не действайте емоционално или под натиск, или защото така казала комшийката, а по-скоро идете и си проверете своя личен интерес. Да, това важно е начинът. Хората да проявят този интерес, важно е за тях самите и да както това са тяхни пари, лични пари, търсете си ги. Благодаря ви много и за тези съвети и за обобщението, което направихме в социалната сфера с вас. Сега следват новините в 8, а след това ще говорим и за всичко ново в здравеопазването. Останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, силно се надявам, че ще успеем да запомним 2020 година и с нещо добро, а не само с това, че беше година на пандемия от COVID-19 и всички проблеми, които това водеше след себе си. Продължава да води, разбира се. Ето защо и в днешното предаване ще говорим за COVID-19 и за ситуацията в нашата страна и в каква кондиция изобщо се намира здравеопазването ни. Всички новости около новите заповеди и новини от Министерството на здравеопазването. Тук е доктор Николай Брънзлов, председател на Български лекарски съюз. Здравейте! Здравейте и добро утро! Да започнем именно с новината, която е от вчера, че бързите антигенни тестове вече и реално ще се добавят като възможност за диагностика на COVID-19. Навреме ли беше взето това решение? Нужно ли е то сега? Честно казано, решението е правилно, но малко закъсняло. Знаете добре, че това беха наши предложения на Българския лекарски съюз, изготвени чрез Национално сдружение на общо практикуващи лекари още от август месец тази година. Там бяха описани въпросните пунктове, COVID зони, където може се да осъществява триаж с тестване, точно къде те са факт, вече доста време, където се прави диагностика ранна, бърза, на заболели пациенти с симптоми на COVID инфекция и да се предприемат съответните мерки. Няма значение, все пак това е факт. Вече и антигенните тестове ще бъдат приравнени към PCR тестовете. Сега тук има някои, лично като лекар от практиките, въпроси, които изникват в мене. Те са вече и в аптечната мрежа. Но антигенен тест може да осъществи единствено лекар. Пациентите си ги купуват в аптечната мрежа. Кой им ги прави, не знам. Ако ги прави лекар, примерно ако съм аз не знам как да регистрирам този пациент. Естествено ще има трудности в тази насока, но все пак това е голяма крачка напред за по-ранното откриване. От толкова отдавна го говорим и в вашето студио е ставало въпрос. Само да го уточним този момент, защото той е важен. При вас има антигенни тестове, ако някой иска, може да дойде да се направи при вас. Ако има нужда, разбира се. Къде при нас? При личните лекари имам предвид. Няма. Ако лични, някои колеги желаят създадат правилната среда за пробонабиране, да, но при нас антигенни тестове няма. Тогава, купуваме се от аптеката, кой ни прави антигенния тест? Сами можем ли вкъщи? Аз не мисля, че можете сами. Не знам, може някой да успее да го направи. Все пак това се изискват умения, точно къде да се сложи, откъде да се вземе пробата и така нататък и да се разчете. Това не е тест за бременност.
който може така спокойно да отидете да си го купи. Тогава какъв е механизмът, пътя? Какво трябва да направим? Звъним на личния си лекар, отиваме, купуваме антигенен тест и при възможност отиваме при него. Какво? Не, защо трябва да го купувате? Първо дни, че се надявам най-скоро време, заедно с PCR тестовете, да можем да назначаваме антигенни тестове. Второ, разкрити са, поне в големите градове, достатъчно брой COVID кабинети, където той може да ви се направи безплатно. Там има екип, който ще ви обслужи и ще ви даде резултат. Тези екипи аз не ги визирам като проблем, защото това са обучени колеги, които даже знаят как да ви качат системата резултат. И от COVID-платформата, съответно, вашия личен лекар да види, че вие сте с заболяване. Примерно, има разбирайте буквално, който и да е пациент. Да. Но ако се купи този тест в аптеката, пациента си го вземе сам, какво правим от този момент нататък, на мене не ми е ясно поне за сега. Тоест, ако ви се обади случаи, и на личния си лекар, той не може да го регистрира. Ако ви се обади на личния си лекар, първо той дали го е взял правилно. И той може да е фалшиво отрицателен. Или фалшиво положителен? Едва ли. Но антигенните тестове намират своите приложения. Особено на определен период на заболяването, много добре е написано в заповед. В определен. Значи това става въпрос за пациенти с клиника. А не просто решавам да си го направя, ама ми няма нищо. Тогава, най-вероятно, просто си ядете парите на вятъра. Ако си го купувате от аптеката или колегите, които са в COVID кабинети, най-вероятно ще ви върнат, защото на вас ви няма нищо. Като говорим обаче за приравняването, още нещо важно. Личните лекари могат да издават направления за PCR тестове, но казвате за антигенни тестове сега може ли такова направление? Не, към момента не може, но при съществуването на тези COVID кабинети, където ние можем да ги насочим, до някъде проблема е решен. Казвам до някъде. Защото ако и те се назначават както PCR тестовете, много области в България този вид тестуване ще стане по-лесно. Защото аз знам градове, където градове, не говоря за села, където пациента трябва да мине 50 км, за да му се направи безплатен PCR тест. Не мисля, че това е адекватна мерка за борба с пандемията. Тя не е само София, Пловдив и големите градове. Тя е навсякъде. Тя се разпространява дифузно. И те хора трябва да ги детектираме на време, за да можем да направим съответния противоепидемичен контрол. Но поне, що се отнася до приема до болници, в болница, в момента вече с антигенен тест това ще се случи не с задължителен PCR. Би било логично, да. Мисля, че точно така ще става. Достатъчен аргумент е... Ако пациентите имат клиника, тогава антигенният тест е мястото да бъде приложен. Докато при PCR теста нещата седят много по-разни. Той пациента може да е вече здрав, но PCR-а да му е положителен. Но няма антигена, който заразява останалите в обществото. Но доктор Брънзалов, понеже ние сме малко и, така да кажа, на крайностите хора, и позволявам си тази оценка, виждайки какво се случва последните месеци. Сега да не се мине в другата крайност, понеже антигенните тестове са и по-евтини на всичкото отгоре, да се правят само антигенни тестове, а PCR-ите, които са по-точните, да останат на заден план. PCR тестовете са златния стандарт. Когато дори при отрицателен антигенен тест пациента има клиника, за не знам кой път го повтарям, тогава трябва да му се направи PCR с цел уточняване на диагнозата. На практика момента, пациентите, които имат симптоми, те са обикновено с положителни тестове. В момента грип няма. Който киха, кашли, проявява тези симптоми, те не са само тези, които са упоменати като критерия за пускане на PCR. Има още вече много, но те не са включени. Естествено са по-рядки. Най-вероятно този пациент е заболял и трябва да се вземат съответните мерки. И за да изчерпаме темата с тестването, не във всеки лекарски кабинет това може да се случи. Трябва ли задължителна друга организация, зелени коридори или време, когато да става тестването, за да не става събиране на поток хора? Естествено, че трябва да има някаква организация, но за съжаление тя е трудно осъществима. Затова аз не препоръчвам моите колеги, общо практикуващи лекари, които не са я направили тази, за да започнат да тестват пациентите в кабинета си по простата причина, че в този кабинет той преглежда и здрави хора. Но не може да
осъществи разделението на потоците. И когато след това влезе здрав пациент, влезе майка с дете, влезе някой друг, който трябва да бъде примерно вакциниран по друг повод и така нататък, опасността е голяма. Ние направихме неимоверни усилия, положихме максимално да изчистим нашите кабинети, общо казвам, за да бъдат достатъчно добре дезинфекцирани и обезопасени. Коридорите все още във вторник и четвъртък нашите пациенти знаят, че е труден достъп до личните си лекари по проста причина, че това са дните, в които се осъществяват детските консултации. И след което приключи последната детска консултация, трябва пак да се направи съответната дезинфекция, да се проветрят кабинетите, за да можем да приемем пациентите, които не търсят по друг повод. Аз моля за разбиране на пациенти, защото всеки ден се получават неприятни ситуации по този повод. Те са по-неприятни за нас, отколкото за тях. Като казвате деца, антигенните тестове подходящи ли са за тестването на деца и нужно ли изобщо да се тестват деца? При децата, знаете, инфекцията мина много по-лесно, даже на огромния процент е без симптома. Но когато имат симптоми на ОРЗИ, на остри респираторни заболявания, при един антигенен тест, дори и на дете, той може да излезе положителен. И трябва да се има в предвид, защото той детето си хори навсякъде, още не се е научило да носи маска, нали, да си мие ръцете, да спазва дистанция. Кеха си без да си слага ръката пред устата, когато го върши и става източник за заразата, ама тя за баба и дядо вече е страшна. Това е голямата разлика. И за да приключим тази тема с тестовете, да кажем, че вече при положителни антигени тестове ще важи правилото и за карантиниране, така че хората да са наясно и с това. Нещо друго обаче, което също беше дълго чакано и анонсирано. Електронната рецепта. Реално това задейства ли се вече като механизъм? Точната дума казахте, задейства се като механизъм, само че този процес ще бъде дълъг. На етап издаване на електронна рецепта, издаване, казвам, от нашите софтуери, цитирам софтуерите на общо практикуващи лекари, процесът е готов. Ние вече подаваме информация в облака, четири с нашите електронни подписи, те отиват. Само че там, където трябва да бъдат приети тези електронни рецепти, имаме предвид аптеките, аптечната мрежа, там нещата не стоят добре и колегите срещат затруднения. За момента говорят, че проблема в техните софтуерни доставчици. Аз мисля, че България е достатъчно добре, разполага с достатъчно добре обучени IT специалисти, които по най-бързия начин трябва да го решат този проблем, за да няма хартия все още. На практика ние от наша страна работим с електронни рецепти, но пак си ги принтираме на хартия, пак пациентите си носят рецептурните книжки, пак трябва да ги заверяват касата при нови диагнози и целият този ансамбъл от действия, който ние не желаем. Ние трябва да вървиме напред. Смисъла на тая електронна рецепта е първо да се пести време на пациента, да се облекчи административната тежест. Ето, цитирам ви, рецептурните книжки ще изчезнат. Всички пациенти, които си получават лекарствата за лечение на техните хронични заболявания, няма да имат този проблем. Да, но казвате, това в момента не се случва. Кога? По принцип трябва да се случи окончателно след 1 май. Но за мен този период е много дълъг. Защото една рецепта или е електронна, или не е електронна. Тук е малко като наметите. Не може да бъде такъв хибрид, какъвто е в момента, вечно. И аз се надявам да не стане аналогията, както ако си спомните преди няколко години с болничните листа, които ние вече 5 години, мисля, ако не и повече, ги издаваме по електронен път. Но и постъпват на секундата по електронен път, но все още се изисква тази хартия. Трябва да се изпритита съответния заболял човек да си е занесе на работодателя. За мен това са архаизми. Това са някакви български хибриди, такива, които трябва да бъдат изчистени. Не искаме време да си лекуваме пациентите. Ние не искаме време да се ровим по компютрите, да можем да изпълняваме логично Всичките безсмислени административни изисквания на системата. Но щом в София това не може все още да се случи? Изобщо случва ли се в някои аптеки
начинът, по който вие го описате и трябва да се случи. Ами, имам информация, че в някои се случва. Значи, може. И не мога да разбера защо е този дълъг период, чак до 1 май ние трябва да изчакаме, за да станем, нали, съвременни в това отношение. С усмивка ще задам и на вас този въпрос. Задавала съм го и на други ваши колеги, но разбираме, че е практика и дали е възможна тази практика. В Viber да се получава рецепта, т.е. вие пишете рецептата, снимате я, пращате я на вашия пациент, той отива така с телефон и показва в аптеката. Това не мисля, че не е законна рецепта. Това не мисля, че е редно. Вижте, айде да го изясниме. Използвам случая чрез вашата медия. Всяка рецепта се издава след преглед. Този човек, който отива пациент в аптеката, за да получи някакъв медикамент с рецепт, той трябва да бъде преди това прегледан, за да се изпълни тази рецепта в аптеката. А по телефона? А те, сега, по стечение на обстоятелствата, карантинирани болни, ние имаме вариант. Ако електронната рецепта работи, как par excellence, без да има хартия, към момента, ние имаме карантирани пациенти, които поддържаме ежедневен контакт с тях. При това положение, не по Viber, по Viber може да се пращат всички. Аз на Viber снимки се нагледах последните 8 месеца. Няма да ви кажа какви чудеса съм получавал. Нали? По електронен път може да се изпрати рецептата и в която и да е аптека. Да, която може да е пациента или негов близък да си я получи. И то процедурата е много по-лесна. Не се искат тези дълги кодове, които се изискаха за електронните направления. Тук автентификацията е опростена. Да поговорим и за ваксините ви предлагам, защото датата 27 декември сега циркулира, че тогава ще се сложи първата ваксина, най-вероятно на ваш колега лекар или на здравния министър. Не може да не бъде лекар, защото на първия етап ще бъдат ваксинирани колегите, казвам и на здравния министър, защото и той самия предложи да бъде като пример първият човек, на който да му бъде поставен. Всичко готово ли? Чест прави на министъра, че дава добрия пример. Аз съм казвал и на много места, също въобще не се колебая. В момента, в който тая кампания стартира, където ми покажат, по който искат. Значи аз съм готов да се вакцинирам. А защо все още ваши колеги се колебаят тогава? Вижте, има много колеги от моите колеги лекари, които заболяха. Значи, и те все още искат да наблюдават този процес, който се случва с тях. Имат антитела, имат остатъчни явления. Те са, голяма част от тях са върнали на работа, но все още не са напълно работоспособни. Тази отпадналост, която, особено по-тежките случаи, които имаме при нашите колеги, да се възстанови, той на 100% се изисква време. Но това, мисля, че с течение на времето ще бъде решен този проблем. Знаете, това количество, което в момента ще се получи в България, ще обхване около 5000 медика в различни градове на страната, за да може да стартира преди нова година, още на 27-ми, кампанията по вакциниране. Тоест категорично тук не става дума за недоверие към ваксината, защото ние след малко ще говорим по проучванията, колко голямо е все още в обществото недоверието към ваксините. В обществото не знам колко е голямо недоверието, но аз мисля, че експертите точно това е работата, им е работата да убеждават населението, че ваксината е ефикасна. А винаги ще съществуват всякакви теории, в това число и конспиративни, за промянане, за чипа, какво ли ни се наслушахме. Няма такова нещо. Ваксината е ефикасна. Вече в Великобритания са вакцинирани десетки хиляди хора с тази ваксина. И ние изведнъж започваме да се вкарваме в различни истории. Аз не мисля, че има някаква база за това нещо. Казахте доста така, да ни затваряме моловете, да ни удължаваме мерките, да ни се вакцинираме, няма медикаменти за лечение, какво правим тогава? Да фърляме боб, кога ще свърши епидемията? Няма да се получи. Да, трябва да свикваме очевидно и с новите мерки и всичко, но така или иначе казахте преди малко и е факт, доста ваши колеги бяха заразени с COVID-19, някои от тях, за съжаление, починаха и семействата им продължават
да изпитва тази болка и тя ще остане, разбира се, и по начина, по който се опитва да се справят. За децата на героите в бяло започва една такава инициатива на Български лекарски съюз. Да, една инициатива на Български лекарски съюз, на Българската асоциация на професионалисти по здравни грижи, доброволски организации с подкрепата на известния водещ Ники Кънчев. Ще стартира такава кампания. Аз призвавам към съпричастност, защото наистина има чисто лекарски семейни драми от това нещо и то тежки кризи. Първият колега, на който ни помогнахме, това е колегата доктор Спас Радев от Разлог, който остави две дъщери на 15 и на 10 години. И естествено, семействата на моите колеги имат тези затруднения, в това число и финансово. Надявам се да има съпричастност, както казах, към тази кампания, за да можем да помогнем на семействата. Как може да се помогне? Може да се разбере на вашия сайт? На сайта на Български лекарски съюз. Ще се опитаме максимално да разпространим информацията за достъп до банковите сметки. Български лекарски съюз е гарант, че тези средства ще отидат на место. Благодаря ви много за този разговор. Светли празници ви пожелавам и повече оптимизъм да имаме след това и да говорим за повече хубави неща. И аз пожелавам светли празници и на вас, и на моите колеги, които ежедневно се трудят за да сме здрави. Благодаря ви. Благодаря и аз. Сега обаче, както вече казах, след малко ще погледнем и към социологията и за това какви са нагласите ни, както за това как изпращаме 2020 година като цяло, разбира се, и за доверието в здравната система. Останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Сега към проучванията на нагласите в края на годината и очакванията за новата. Ще започнем с едно проучване на Тренд по поръчка на вестник 24 часа, посветено на нагласите на българите спрямо предстоящите коледни и новогодишни празници. Проучването е направено в периода между 26 ноември и 3 декември. Лице в лице, интервюта на естествено хора над 18 годишна възраст. Едно обобщение сега от политолога на Анастас Стефанов. Здравейте! Добро утро! Здравейте на вас и на вашите зрители! Покрай празниците, разбира се, еуфорията е свързана и с купуването на подаръци. Един от основните въпроси, т.е. смятам с него да започнем, е ще купуваме или няма да купуваме подарък? В крайна сметка трябва да отбележим, че културата на българина, семейството, е една трайна и основополагаща ценност. И покрай това грижата за членовете на семейството, купуването на подаръците, струва ми се все пак е едно нещо, което виси като основна задача в нашето общество. И кризата с COVID не повлиява съществено на това решение, макар че виждаме, че има спад в деклариращите, че тази година ще закупуват подаръци за своите близки и членове на семейството спрямо предходните години. Като този спад не е толкова съществен, както виждате, все още около близо 2/3 декларират, че възнамеряват да закупуват подаръци за своите близки за предстоящите празници. Да, аз ви питам за това, защото в крайна сметка тази здравна криза имаше свой икономически ефект и много хора загубиха работата си. Да. Как промениха и плановете си? Нека да погледнем към следващите данни, защото наистина немалко хора, говорихме вече за това, са направили ни планове, те се провалиха по различни причини. Какви са данните? Ами, вижте, действително за една част от българите, така може да се каже, че плановете са се променили за предстоящите празници. По проста причина, първо, че са започнали да плануват преди втората вълна от COVID, което никой няма вина за това нещо. Като в най-съществени дялове това важи по-скоро за по-младите, които знаете, че се характеризират с малко по-така динамично ежедневие, с желание за
така, как да кажа, прекарване на празниците на повече места, за почивки и така нататък. Докато при по-възрастните това важи в по-малка степен, тъй като знаете, че по принцип тяхното ежедневие е по-уседно, посрещат празниците в по-голяма степен в дома, с близки и приятели. Така че това е напълно, напълно логично. Но все пак виждате, забелязваме, че повечето, 57% казват, че не са си променили плановете. Да. Сега какво означава това? Че все пак се смята, че ще се заобиколят правилата и ще си празнуваме, както ние сме си решили, независимо от всичко. Не, или... просто в този дял, да, повечето от половината българи казват, че не са си променили плановете. Сега това може да отдадем на две неща. Първо, коледните празници по принцип са семейни празници. Новогодишните, да, в по-голяма степен са празници, които свързваме с тържества по ресторанти, клубове, хотели и така нататък. Разбира се, там това съществено се е променило. От друга страна, кризата с COVID, която все пак се разгърна през цялата тази година, как да кажа, създаде трайна промяна в нагласите на българите, не само на българите, но и на всички общества по отношение на плануването. Тоест, до голяма степен може да кажем, че хората още през лятото, есента са се ориентирали така по-консервативно да планират предстоящите празници. И затова такъв голям дял каза, че въобще не са им се променили плановете, може би защото не са планирали просто кой знае какво толкова. Просто са нямали такива, да. За тези малко над една пета, 23%, които виждате, все пак са настъпили промени, за които вече казах, като там по-съществените дялове са при по-младите, които по принцип са малко по-авантюристично настроени и спрямо мерките по COVID, малко по-скептично настроени и така нататък. По-така консервативните, тези, които даже казват и подкрепят напълно мерките, са малко по-възрастните хора, хора с придружаващи хронични заболявания. Като говорим за COVID обаче, защото той винаги около него се върти разговора и за промяната на нагласите. Тези данни сега какво ни говорят? Празниците по-различни ли ще бъдат заради COVID-пандемията? 74% казват да. Да, това е един съществен дял, огромен дял. Детайлите, които може да влезем, са много, много различни. Първо, социално-икономически. Тоест, много хора вече изгубиха работа си. Много хора по-скоро вече са направили самоограничения заради това, което дори от на база медии и информираност чуват, че те първо предстои най-тежкото социално-икономически план. За много хора, за съжаление, което трябва да го кажем, има лични причини, най-вече свързани с близки, роднини и приятели. И това също е довело до, примерно, загуба на настроение и така нататък. Последното, което мога да мисля в момента, са празниците. Други хора няма да могат да се съберат пък със семействата си. Така че всички тези съвкупности от фактори довеждат до този значителен дял, близо 3/4. И все пак, и вие сам казахте, тези празници са семейни. Това означава ли, че хората ще намерят начин и възможно да се видят с близките си, с приятелите си? Ето, виждаме сега и данните. Значителен дял, според мен, ще намерят такава възможност, като пак струва ми се тук, можем да навлезем в различни разговори. Нека не забравяме, че немалка част от населението вече премина през този вирус и за голям дял от тези семейства, които са изкарали в, да кажем, всички членове са изкарали този вирус, не представлява вече препятствие това нещо. За други хора все пак пък важи, как да кажа, скептичната линия. И си казват семейството преди всичко. Нали, достатъчно време изкарахме разделени, че да не се събираме. Тоест, съществуват различни паралелни сюжетни линии и разкази в обществото, които много често пък спрямо обстановката се изменят. В един момент, да кажем, тревожността отстъпва пред семейството, в друг момент обратното. Много така забелязваме и ние, поне в тенденциите, които коментираме в нашето предаване, една умора. Хората пазиха, не виждаха свои близки и така нататък, но сега поне вече казват, поне за празниците искаме да ги видим. Дали ще празнуваме или няма да празнуваме, по-скоро от икономическа гледна точка ли зададохте този въпрос? Дали имаме възможност? По-скоро дали следствие на пандемията от COVID и ефектите, които следват от него, това е повлияло на финансовите възможности да посрещнат подобаващо или традиционно, така както е според Джоба им, коледните празници. И ние виждаме, че така за един значителен дял, близо половината, това важи, т.е. следствие на
социално-икономическите ефекти от COVID. Няма да имат тази финансова възможност да празнуват коледните празници. Тогава с какво настроение ги посрещат? Ами, естествено, че не с това настроение, което по принцип да в интерес на истината. Мисля, че в абсолютни стойности това, което изчислихме, че около 2 милиона и половина пълнолетни български граждани казват, че заради кризата с коронавируса нямат настроение за посрещане на коледните празници. Наистина сега някак си равносметката в края на годината често ни се случва да погледнем и към нея. Едно друго изследване на Alpha Research, отново към нагласите, сега ще се опитам да обобщя нашите зрители. Личната равносметка на българите за 2020 е изключително негативна. 6% са позитивни срещу 51 негативни оценки за своята лична година. Като цяло равносметката показва, че българите преживяхме на критична година, в която и личният обществения живот до голяма степен преминаха по знака на COVID-19. Наблюдава се и така доста разнопосочни мнения, що се отнася и до мерките, които продължават да действат в нашата страна. Конспиративните нагласи остават обаче на заден план, когато става въпрос за личния живот и за безопасност. За носенето на маски са 77%. Всеки втори, макар и предпазливо и с известно очакване, е за вакцинацията. И още едно, всъщност, важно също да го направим като уточнение от референдум. Вие, уважаеми зрители, сте гледали предаването. С две неща като акцент сега ще откроим. Според вас, коя е думата или изразата на 2020 година? Разбира се, няма изненада. Коронавирус е тази дума. 60% я посочват. Следва оставка, социална изолация, ваксина и онлайн. В общи линии, наистина, тенденцията за 2020 година е такава. А с оптимизъм или песимизъм изпращате 2020 година? А това са още за думите. Да видим и останалите неща, които сме проследявали като новини в тази година. И ето това, което исках да ви посоча. С оптимизъм или песимизъм посрещате 2021 година. По-скоро оптимистични 69%, близо 70%. С песимизъм и песимистично настроени са 29,2%. Да направим едно обобщение с вас. По-оптимистично настроени, с повече надежда ли поглеждаме към 2021 година, след всичко, което преживяхме сега? Вижте, трудно е да сме по-оптимистично настроени, отколкото последните години. По простата причина, че 2020 година се оказа един вододел. Първо, един край на един така 5-6 годишен благодатен в социално-икономически, не само план. От друга страна, ние наскоро имахме проучване, което също обобщаваше 2020 година. Завишават се негативните оценки по отношение на самата изминаваща година. Вие знаете, че в информационният поток много често и говорители като нас съобщават, че те първа предстоят предизвикателства в социално-икономически план. Това също влияе върху повишаване на песимистичните оценки по отношение на това какво ни предстои през идната 2021 година. Ами да си пожелаем все пак. Да си пожелаем хубави неща. Да сме здрави. Да ги предизвикаме най-малкото с положителна енергия. Благодаря ви много за това обобщение в нашия ефир. А сега продължаваме с един проблем, който посочват ветеринарите. Работата на ветеринарите не се оценява справедливо, подценява се и те не получават достатъчно подкрепа от държавата в условията на пандемия. Това твърдят представители на съсловната организация на ветеринарните лекари в Разградско, но повече сега ще разберем от Теодор Стамбулиев и техните искания. Здравей, Теодор! Здравей! Намираме се на едно от стотиците пасища в Лудогорието, в околностите на Разград. Сега с мен са част от представителите на Разградското сдружение на ветеринарните лекари. Доктор Колев, кои са основните проблеми, които виждате през годините? Измина една тежка година за всички, за целия свят, но въпреки проблемите, които имаше, ние не спряхме да работим и изпълнихме си държавната профилактична програма на МАКС. И спасихме, смисъл, не се появиха никакви зоонози в България, след като извършим тази наша програма. Дори през пролетния сезон, когато беше локдауна, ни всеки ден сме на терена, полицаите ни не спираха, защото вече напознаваха, и за да може да приключим на време тази имунопрофилактична програма. И във връзка с това ние подадохме молба до
до ръководството да ни се отпусне някаква помощ, за това, че сме на първа линия на терена и като имахме на предвид, че на съседите румънците им бяха отпуснати 2000 лева еднократна помощ и по 200 лева всеки месец за дезинфектанти, облекла и всичко. Казвате, че ставките при вас не са актуализирани от 2014 година, така ли е? На какво ниво трябва да са сега? Ами ставките са си старите. На всички други служители, работещи, им се дигнаха по 30%. Ние си стоим с тези ставки от 2014 година. Само 2016 едно перо беше леко, покачено. Всичко друго си е на старо. Като сума, колко излиза грубо? Тук не може да се каже конкретна сума. Значи, зависи всичко от бройките животни, зависи и бройките манипулации, които се извършат, но обикновено, често срещани случаи, това се движат около 6-7 хиляди лева на година, с които трябва да покриваме всички наши разходи. Тези суми обаче изплащат ли се на време? Каква е ситуацията при тях? Ами, доскоро проблема беше, че се плащаше на 6 месеца. Ни се изплащаха, през което време ние караме на мускули и с наши средства се мъчим да извършим тая имунопрофилактична програма, която вече ни идва много тежко. Съобразяват ли се данъчните служби с тези плащания и с тези закъснения, които се получават? Не. Тях не ги интересува това. Те си слагат лихвите, взимат им парите обратно и затова нямаме... Затова ми винаги сме вътре при плащанията и това всичко реагира на нашия семейен бюджет. Благодаря ви. Доктор Досев, това е всъщност проблем, който е на национално ниво. Така ли е реално погледнато? Проблема, който стои пред практикуващите ветеринарни лекари с селскостопански животни, не е само на местно ниво. Проблемът е и на национално ниво. Има няколко факта, които българското общество не знае за ветеринарните лекари, занимаващи с селскостопански животни. Първият факт е, че 70% от гилдията, работеща в заден двор и във ферми, е застаряваща и е над 50 години. Това са хората най-уязвими от COVID, първо. Второ, младите лекари, които завършват в България, нямат абсолютно никакъв афинитет да дойдат да работят в заден двор и във ферми. Защо? Заплащане? Какво точно? Условия? Първо, всички млади лекари, които завършват, предпочитат да влязат в амбулатории при кучета и котки, тъй като професията в заден двор е много мръсна, ниско платена. И младият лекар, представете си един млад лекар, който завършва в момента, който трябва да отиде да вакцинира 10 овце на 25 км и да получи по едно левче на овца. И да му го платят след 6 месеца. Няма как да привлечем млади колеги. Ще ви дам няколко факта. В Разградска област са 7 общини. В община Цар Калоян в трудоспособна възраст е останал един лекар. В община Завет е останал в трудоспособна възраст един лекар. Да. В община Лозница един лекар. Просто младите лекари не желаят да дойдат да работят при тези условия. Благодаря ви. И накрая, доктор Щерев, какво предприехте с две думи? Ами, ние се обърнахме към областния управител на Разград, област Разград, господин Геннадий Кисмен, който е доста активен. И друг път ни е помагал, той също се е занимавал с фермерство и то в млечното говедовъдство, което е един от най-тежките сектори. И добре познава нашата работа, която може би е най-тежката от всички, от цялата дейност наша. Благодаря ви. Както виждате, проблема не е само при хуманните лекари, но и при ветеринарните. Колеги, към вас. Благодаря ти, Теодор. Ние ще видим какъв е точно проблема и наистина как може той да бъде решен, така че тема с продължение в нашето предаване. Вече от няколко дни, уважаеми зрители, ви призоваваме да споделяте доброто с нас, защото искаме и ние да го споделим с всички вас, за да може наистина и с добро да запомним 2020 година. Изпращайте ни вашите истории на нашата Facebook страница. И сега ще ви покажа, че това наистина е възможно. Весела Коледа и щастлива нова година. Бъди жив и здрав, много късмет и не спирай да помагаш, защото си лъч надежда за много хора, които имат нужда от помощ и вдъхновение за много други да бъдат по-добри. Дано имаш сили и воля да продължаваш да правиш добро. Тази картичка току-що ми беше дадена от Лео Кадели, който е наш гост сега. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Здравейте на вас, на вашите зрители! Благодаря за това послание. Аз за това и го прочетох, защото наистина може да кажем, предай нататък доброто, нали?
Не знам как да изразя радостта, затова ми беше идеята тази карта да подаря тук на ефир при вас, за да може да видят повече хора. Аз получавам стотици подобни карти по празниците и наистина не знам как да им благодаря на тези хора, защото аз не съм тръгнал преди 5 години, че реших един ден да стана добър човек и да призивам доброто или България или фото. Просто реших да бъда себе си, както съм бил винаги, но да го показа. И като направих първия клип преди 5 години, това се оказа, че наистина почна да харесвам много хора. Вече почнах да го правя умерено, организирано, за да може да има още повече резултати. Сега вече съм представител на 70 000 души, за който ги поздравявам. Казвам добро утро, здравейте, благодаря, че сте мои последователи. Само да кажа, на това от Жасмина, която казва, че ви е изпратила малка сума, но събрана от сърце с кауза по ваш избор. Как избирате каузите? Мен точно такива хора ме подкрепят. С малко, постоянно, с сърце, обикновени хора. Избирам и каузи последния начин. При нас имаме и вече, нали, правила, които постъпва сигнал при нас от кумши и от приятел на приятел и така. Този сигнал се проверява на място. Дали лично от мен, дали мои хора, които вече съм ги обучил как да проверят един сигнал. Защото има и много злоупотреби, много опити така, за да взимат на готово. Аз даже за някои хора може би съм лошото петно, защото, нали, просто им отговарям, не ги подминавам и отговарям това, което те се служават. И продължавам нататък следващото дете, който ме чака. Така че като се проверяват сигналите на място, като виждаш условията, като виждаш, ти отговарят родителите на, нали, някой дете, че разумно защо не са имали работа до вчера или защо са изпадени на това положение. И това само се замисли, че може и ти да си утре на това положение, веднага ще помогнеш. Много ли са хората, които имат нужда от помощ? Много, България. Много. И сега покрай пандемията, аз откакто от първия ден на пандемията, от феврари месец, съм помогнал над 1500 семейства с хранителни продукти. Постоянно... И защо един чужденец помага на хора в България? Аз не се чувствам чужденец. От колко време живеете в България? От 15 години. Вие сте албанец, нали, да, така? Албанец, да. Живея от 15 години. Аз се чувствам като у дома ми. Нали? Аз имам повече приятели, може би, които има всеки българин. Така че какво ме прави чужденец на мен? Че говоря малко развален български, те ме разбират прекрасно. Прекрасен български говорите. Благодаря. Само да, за да влезем и в конкретика, да, защото доброто се вижда понякога. И сега нашите зрители виждат именно едни такива снимки и ние кадри ще покажем за една от последните ви завършени вече инициативи. Ремонт на къща на семейство, баба и две деца в Кремиковци. Разкажете ни. Ходих благодарение на аудиторията, който имаме. Дойде сигнал от моя посетовател, който живее там близо. Неговата жена е учител на едното дете. И вика, Лео, ако може, ела да взимаш писма до дядо Коли, защото не имаме такава акция. Получаваме писма. В случай аз съм дядо Коли с моите приятели. И ходих на място, да, понеже е близо, ходих да взимам аз писмата. И ето, явно гостът ме изпратил. Като ходих на място и намерих едно дете на едно бюро с пране на главата. Буквално му течеше прането на главата. И почнах да разпитам така малко, нали, трябва внимателно, защото хората се обиждат с достойство. Нали, не мога да му кажа някой защо живееш така. Просто трябва. Аз имам моя начин, най-вероятно, който, нали, без да ги обида. И ми сподели бабата, нали, нейната история ми сподели, че топли вода в една печка, нали, на един казан, за да може да мие децата. А тя моли приятелки, за да ходи да се къпи тя. И в този момент аз вече ми беше къщата готова в главата. Нали. Аз не обещах нищо, разбира се. Само и казах, има ли някакъв шанс, нали, да ни позволиш да ти помогам? Тя се съгласи. Ми сподели там, че има казан. Говорих с казая, нали, дали има против, дали, нали, да имам някаква оговорка в бъдещето, не мога да и да фърмим ни пари, така. Всичко се получи перфектно, събрахме около 50 приятели от цяла България, събрахме дарение и къщата за 3 дена беше факт, който не е, това може би над 100-150 къщи, аз не мога да ги помня вече за тези години, но вижте колко добри хора има. Наистина, благодарение на тези хора. Благодарение, тези хора се служават повече поклон, отколко се служавам аз, повярвайте ми, защото всеки един от тях е остал семейството, е остал всичко, за да бъде там до мен, да подкрепи това, което и те тръгват на сляпо. Вече толкова много ми вярват, че аз като пусвам две думи в платформата, те не казват дали истина ли да дават съвет или акъл, как се казва в интернет професор и много, но те тръгват с мен в бусовете и сме на място на терен. И затова казвам, който има съмнение, нека да дойде на терен. На терен се проверява най-добре, нали, всичко. Защото съмнение може всеки да има към всеки. Има си право. Но... Очаквате ли благодарност и получавате ли такава? Не, абсолютно не. Моето благодарност е тази карта, моето благодарност е това име, това лого. Какво е това, което ни даже носите, да? Един магнит, ето, за да го сложат в хладилника и едно признание за доброто. Така, ще го четете после, да не си губим времето на ефира сега. Моите последователи си го знаят, заповядайте. Значи, ето, вчера, примерно, какво означава едно лого, едно име, когато работи правилно. Бях с един мой доброволец в буса, товарихме ни мебели и имаше едно обява в интернет някъде, че една дама търси да сложи ламинат на паркета. Този човек, понеже е професионалист, и той е писал долу, че мога аз да го сложа, толкова ще ви струва, нали? И след 15 минути звъни телефон.
телефонът на него. Нали, той остави телефона, звъни. Видях, че сте от платформата Приятели помага на Лео Кадели, а ние сме заедно в буса. Ви предпочитам вас, защото знам, че сте коректни. Аз нито познавам жената коя, нито нищо. И той вика, в момента сме заедно. Аз подарих един магнит на него да дава на жената. Нали? Ето колко е просто. Когато инвестираме правилната посока, на правилната посока, правилното време, желанието, щастието, всичко инвестираме на едно, то винаги се получаваме кой да го цени. И в подкрепа на това, което казвате, сега ще покажем още един такъв пример. Направене на добро и на резултат от него, защото една самотна майка и трите й деца ще прекарат и една много по-красива Коледа, по-уютна в един друг дом, благодарение на група Добри хора. И благодарение на един апел в социалните мрежи на Николета Янева. Няколко дни след като тя публикува във Фейсбук този свой призив, много хора се отзоваха на апела и домът на самотната майка вече е преобразен. Сега ще го видим. Десислава Петкова ще ни разкаже повече. Добро утро. Ние сме в дома на Стиляна, самотна майка с три деца, която доскоро е гледала и болната си майка. Вие наистина, уважаеми зрители, не можете да си представите какво беше тук преди да влязат тези добри хора. Но как тръгва всичко? Госпожа Теменушка Папазова пише в Фейсбук един пост, че децата имат нужда от компютри, тъй като и тримата са ученици и няма къде да се обучават. Какво се случи след това, госпожо Папазова? След това се случи лавина от съпричастност. Минутка след публикуването на моя пост започнаха да ми се обаждат хора от Казанлък, от София, приятели, които живеят в Германия, в Великобритания, на месенджер, по телефон. Всички с голямото желание да помогнат тези деца да получат лични устройства, интернет и да могат да се обучават по-пълноценно вкъщи. След като мисля, че вашата дъщеря идва за да донесе и лаптоп имат децата, и таблет, вече имат и телефони, които не можем да видим, защото те толкова много си играят с тях. Вие виждате в обстановката, в която живее Стиляна. Да, тя дойде тук, за да им помогне, инсталира им програмата, учебната, регистрира профилите на децата и се върна много разстроена от обстановката, която е видяла в апартамента. Аз поделих с вашия човек зад камера Иван Янев и той реагира мигновено. Реши да подари свое детско обзавеждане за стая почти ново. Не само, че да го подари, но помогна с носене, сглобяване, разглобяване и така нататък. До вечерта това детско обзавеждане вече беше в стаята и се получи нещо като предай нататък. От тук нататък може и Николета да разкаже, защото се включиха много други млади хора в тази кауза. Така, Николета, която е дъщеря на моя колега Иван Янев, пише един пост в социалните мрежи, в който показва снимки от дома на Стиляна. Тя се обединява със свои приятели и идва тук, започват да чистят. Нали така ли? Да, качих пост, тъй като бях доста шокирана от обстановката, в която живеят тези деца. И така доста импулсивно написах пост. И десетки хора ми писаха, че искат да се включат. Кой с помагане в разчистването, кой с покупки за дома. И така, една събота се събрахме и благодарение на община Казанлък, която ни осигури голям контейнер, разчистихме всичко, хвърлихме всички ненужни вещи и така се освободи много пространство, в което да играят децата, да се чувстват добре и една здравословна обстановка, в която да живеят. И направихте дома по-уютен, доколкото виждам и нашите зрители виждат. Да, децата също споделят, че така им хареса много повече. След разчистването те започнаха да бягат из стаята. Много се радваха, че вече дома им ще изглежда по този начин. Вече имат и бюро, където да учат. Много хора ли повлече след себе си? Да, наистина много хора, за което съм много благодарна и щастлива, че обществото ни все още е така отворено към такива каузи. И благодаря за всички включили се. Още работим по възстановяването на апартамента. Предстоят ни обзавеждане, смяна на подовата настилка и така.
Аз сега ще попитам Стиляна. Вие очаквахте ли това да се случи? Всичко тръгва от един пост. Ами, значи кръстницата насрещна, нали, с Тименушка, която видя в каква обстановка живеем. Значи имахме проблем с, нали, с компютрите. Децата трябваше да учат онлайн. От училището ни предложиха таблети, обаче по проста причина, че трябваше да ги връщаме там, понеже министерството е отпуснало времени таблети, които децата трябваше да учат. И така решихме тяхните да ги върнем. Да ги... На финала какво искате да кажете на тези хора, които наистина отделиха от времето и средства? Хора искам да кажа просто да са живи, здрави, една щастлива нова година, всичко, което се случва в нашето семейство, да се предаде нататъка, да запазят доброто в себе си. Добре, много ви благодаря. Както разбрахте, уважаеми зрители, домът на самотната майка с трите деца е преобразен, за да посрещне една весела Коледа. Благодаря ти, Деси. Господин Кадели, и какво? Заразно ето, е доброто, така ли? Ето колко е просто. От някъде трябва да тръгне. От един пост, вижте какво става сега. Децата колко са щастливи. Така че все трябва да тръгне някъде. Не да очакваме. Много хора в България чакат все някой друг. И когато тръгваш да правиш нещо, се намират 1000 човека срещу теб да ти кажат колко невъзможно, колко е трудно всичко. А се намират и такива, разбира се, които те подкрепят, но ти трябва да си много силен характер, за да преодолееш тези 1000, за да стигнеш до един след тях, който ще те подкрепи, ще бъде на двоето мнение. Аз имам няколко нови проекти, те си знаят моите последователи. Със сигурност ще говорим това студио съвсем скоро, за съвсем по-грандиозни неща, съвсем нови проекти. Когато човек прави нещо безвъзмездно, то се вижда и то се има винаги успех. Ами, благодаря ви. Аз не знам дали всеки успява по някакъв начин да се отблагодари на вас и на хората няма около нужда, вас. Няма нужда. Но аз искам да го изкажа тази благодарност в ефир, защото наистина това е част от живота аз на много благодаря хора. На тези хора съм сега във ваша студия, които ми споделят и ще бъда себе си. И оказва се, че аз живея моя живот по моя си начин. Този живот хареса на определени хора, които вече са 70 хиляди. И дай Боже да хареса и на други, не само моят живот, но и този живот, който видяхме преди малко. За това го разказваме. Нека да предаваме доброто. А сега аз ще предам щафетата на колегите от 100% будни. Надявам се с линията на оптимизъм и надежда в ефира на БНТ. Какво ще видим в 100% будни? Здравейте, Мария. Добро утро и от нас. Ще бъдем кратки и много бързи. Пожелания на зрителите. Още една среща ще направим днес с гурото на кондиционните тренировки, професор доктор Юлиан Карабиберов. И в седмицата на водещите, лицето на референдум, Добрина Чешмеджиева за предизвикателствата на професията и живота извън телевизията, Михайла Филева, Богдана Карадочева и, разбира се, братя Благодаря ви. Не пропускайте 100% будни. Останете с БНТ. Утре, по изключение, с вас ще бъде Иво Никодимов. По изключение от 7 часа. Весела Коледа от мен. Хубави празници. Ще се видим другата седмица. Хубав ден!